4. Библейски истории Историята на евреите е втъкана в ранните култури на Средния изток. Около 18 века преди появата на християнството някакво събитие е станало причина Ефрат да промени коритото си и да заобиколи шумерския град Ур. Земята около града вече не можела да се напоява от обширната система от канали, нито пък търговските им кораби можели да достигнат до морето. Жителите се преместили във вътрешността и се заселили покрай бреговете на реката при Вавилон. Авраам от Стария Завет напуснал град Ур със семейството и робите си. Сред тях бил и неговият племенник Лот. Според староеврейските ръкописи те се заселили в Сирия, съкрещение на Асирия, която нарекли Ханаам. Това име по-късно било дадено на цялата област на запад от река Йордан, включително и земята, която станала Палестина. Те водели номадски начин на живот заедно със своите животни и по едно време отпътували за Египет в търсене на храна по време на глад. Авраам бил силно впечатлен от това, което видял в Египет и отнесъл натрупаните знания за техните вярвания и обичаи в Ханаам. Той станал заможен и влиятелен човек и използвал стотиците си въоръжени роби, за да подкрепя различни фракции във войните между хананските общности. На преклонна възраст на Авраам му се родили двама сина от две жени, Агар и Сара, и ги нарекли Исмаил и Исаак. Напълно е възможно, имайки предвид на предналата му възраст, те да са били заченати от помлат мъж или мъже. Тогава Авраам въвел обрязването, което видял да прилагат в Египет. Идеята на Авраам била да наложи разграничение между последователите на неговия бог и другите хора от Ханаам, те почитали шумерския бог Еналил, който станал известен като Аллах или Ела. Първоначално той бил бог на слънцето, макар и почти сигурно с си извънземен происход, и... Те вероятно са мислили, че общуват с това същество чрез своите контактьори. След смъртта на Авраам, синът му Исаак застанал начало на семейството и имал двама сина, Исав и Яков. Семейството и неговите разклонения били все още номади, но богати по стандартите на онова време. Яков, продължава историята, станал баща на 12 сина и единият, когато нарекал Йосиф, бил продаден от завистливите си братя на пътуващи търговци в пустинята. Те отвели Йосиф в Египет, където бил продаден в робство, но по-късно щял да стане любимец на фараона. Това може да звучи невероятно в началото, но по онова време в Египет управлявали бедуинските нашественици, хиксосите или царете овчари. Те били от същата раса като Йосиф, араби номади, и имали сходна култура. Йосиф бил назначен за главен министр и отговарял за продоволствието в Египет. Когато гладът довел 10 от братята му в Египет, те отново се събрали. Йосиф бил известен като Израил, което означава Ела, Бог, влиза в бой и семейството му и техните потомци ще ли да бъдат наречени израилтяни. 12-те сина на Яков се разраснали в 12 племена. Така нареченият Ротна. Йосиф Роба, който станал главен министр, поел различен курс от другите. Израилтяните се заселили в област, наречена Гесем, в източната част на Долен Египет и през следващите 400 години или там някъде се превърнали в нация. Всичко вървяло добре за тях, докато царете овчари управлявали в Египет, но когато били отстранени след възстание, животът за израилтяните станал тежък. Те били обезоръжени и принудени да работят като роби. Египтяните заповядали всички мъжки че да на израилтяните да бъдат убивани и замисълът бил в скоро време. Израилтянският народ да престане да съществува. Към 13-ти в пръха се родил мъжът, познат като Мойсей, който според преданията бил отгледан от дъщерята на фараона, след като го намерили да плава в кошница и Историята разказва, че той убил един египтянин заради лошото му отношение към някакъв израилтянин и избягал в Синайската пустиня. Там той научил повече за Аллах, Авраамовия Бог, и имал както изглежда неразбираеми ясновидски преживявания и общувания. За него това трябва да е бил Бог, а не просто някакво непревъплатено същество. Или това, или с него се свързали извънземни, или бил подложен на някакъв вид внушения. Някои от описанията в Библията, отнасящи се до този Моисеев Бог, определено биха могли да се оприличат с космически кораб. Заслужава си да се отбележи, че извънземните технологии са в състояние да проектират триизмерни изображения, които наричаме холограми и които приличат на видения. Не е. Необходимо да се вижда корабът, когато това става, а за извънземните не било трудно да извършат такива чудеса, като запалване на храст. Както и да е, каквото и да се е случило на Мойсей, неговите преживявания го накарали да отхвърли египетската троица от богове, Озирис. Изида и хор, и да се върне към Аллах или Ела, единственият бог, Интересното е, че Мойсей със сигурност е посещавал мистична школа на братството в Египет, като се имат предвид връзките му с царския двор, а те пропагандирали идеята за един бог поне от времето на Ехнатон. По време на предаването на информация от повишите нива на съществуване ми беше обърнато внимание, че не трябва да подценяваме познаването на хипнозата и наркотиците, контролиращи ума, с които се разполагали фемистичните школи по онова време. След смъртта на фараона Мойсей се върнал в Египет, където разказал на израилтяните, че Аллах му се явил в пустинята. Богът бил казал, че те са неговият избран народ. Освен това, продължил той, Аллах искал израилтяните да го познават като Ес, което се произнасяло Яхве, а по-късно станало Яхова. Това означава дъждовен облак. От този момент нататък всички израилтянски контактьори се смятали за проводници на Бога Яхова, а обещанията, които им давали техните източници, се смятали за обещания на техния Бог. Същото явление се наблюдавало и при други народи из целия свят и по този начин възникнали много от митовете за Бога, Както се казва в Евангелието на Лука, както Бог възвести през устата на своите свети от века пророци, контактьори. Когато се вгледате във връзката, която се предполага, че Мойсей е осъществил се в планината Синай, можете да я свържете с съобщенията от планината Олимп, които гърците твърдели, че са получавали от своя бог Зевс. Едни и същите ни присъстват във всички тях. Мойсей е разказал на новия фараон за получените послания и помолил за разрешение да изведе израилтяните от Египет до земята на Авраам в Ханаан, обещаната земя, за която Бог му бил съобщил. В крайна сметка фараонът дал съгласието си и започнало великото изселване на евреите от Египет. Те взели със себе си мумията на Йосиф и прекусили червено море по пясъчен насип, който по-късно Наполеон Айщел също да използва. Говори се, че по време на това пътуване. Мой се и е получил от Бога законите на своето племе, познати като десетте Божи заповеди с всички. Онези, ти не трябва, и други подобни. Може би той е бил канал за предаването им, или може би просто си е мислил, че ги предава, защото подобни закони могат да се открият и в други райони на средния изток. А може да се е срещнал и с обитателите на някой космически кораб. Както се казва в библейското описание. 16, на третия ден, утринта имаше грамове и светкарици, и гъст облак над планината, Синайската и много силен тръбен глас. Много често пристигането на Ехова се оповестявало от звука на тръби, и целият народ, който беше встана, затрепери. 17. И изведе Мойсей и народа от стана да посрещне Господа, и се спряха при полите на планината. 18. А планината Синай беше цяла в дим, защото Господ бе слязъл върху нея в огън, и се издигаше от нея дим като дим от пещ, и цялата планина силно се тресеше. Втора книга е Моисеева, изход, глава 1.9.1.6-1.8. Представете си какво би било за древните или дори за съвременния човек да види космически кораб да се приземява на върха на планината и ще можете да разберете какво вероятно се е случило в Синайската планина. Жестокият, суров и кръвожаден Бог от Стария Завет би паснал на темата за крайно негативни извънземни, които се опитвали да контролират земните жители чрез страха и заблудата. Изход се продължава. 18. Целият народ чуваше грамовете и тръбния глас и гледаше пламъка и планината, която се димеше, като видя това, целият народ отстъпи и стоеше надалеч. 19. И казаха на Емоисея. говори ти с нас, и ние ще слушаме, но да не говори с нас Бог, за да не умрем. 20 и каза Моисей на народа: Не бойте се, Бог дойде при вас, за да ви изпита и за да бъде страхът от него пред лицето ви, та да не грешите. 21 и целият народ стоеше надалеч, а Моисей влезе в мрака, дето беше Бог. Втора книга е Моисеева, Изход, глава 2.0, 1.8-2.1. Това непрекъснато споменаване на облак във връзка с появяванията на Ехова е интересно, като се има предвид, че името му означава дъждовен облак. Да се произвеждат облаци не е проблем за технологиите на извънземните. Всъщност, съвременните елитни учени на братството разполагат с технология за манипулиране на времето, поне върху малка площ. Не се съмнявам, че нещо е станало в Синай, но не съм убеден, че се е получил всичките, ти не трябва, в онзи момент. Повероятно е цялата история с заповедите да е мит и законите на израилтяните. Изобщо да не са дошли чрез Мойсей в планината. Има много подобни истории, споделени от различните цивилизации, и всяка твърди, че тя ги е сътворила, докато всичко, което са направили, е да сменят имената на участниците. Религиозните догми и церемонии на израилтяните били естествено повлияни от египтяните, както би могло да се очаква, при положение, че всички те са били отгледани в тази страна. Между другото, по време на пътуването израилтяните изпитвали глад и жажда, очевидно докато преминавали през пустинните земи. Според разказите на помощ им се притекла манна небесна. Виждал съм да я изобразяват като хляб, падащ от небето. Всъщност, Еманната е лепкаво вещество, произвеждано от някакъв пустинен храст. Когато достигнали до обещаната земя на Ханаан, станало ясно, че има какво още да се желая от информацията, предадена на Мойсей от някакъв си източник. Или това, или но някаква причина неговата свръзка му давала неточна информация. Те се натъкнали на добре въоръжени хора в обградени с стени градове, които се противопоставяли на настъплението им. Мойсей ги бил накарал да повярват, че обещаната земя е свободна и чака единствено тях. Той загубил, популярността си и израилтяните се скитали из пустинята още 40 години, преди да се превърнат в жестоки варвари войни. Мой се е издъхнал и властта поел един войн, Иешуа. Опозицията в обещаната земя била все още прекалено силна за тях, но под водачеството на Иешуа те изгонили арабските овчари от огромна област. Тя щела да бъде наречена Палестина и тук те се установили като земеделци, всяко племе управлявано от шейх. Те все още водели много примитивен начин на живот, притежавали единствено каменни уръдия на Фуда и принасяли животни в жертва на Яхова, с когато медиумите все още се свързвали, който все още имал. Последователи и се проявявал по начини, които навеждат на мисълта за участие на извънземни. Яхова винаги изисквал животински жертвоприношения и той или те явно били доста неприятно. Творение под контрола на луциферното съзнание. Страшно е да се помисли за обрязване с остър камък, но точно това е ставало. Истинска върващина. Имало случаи, които някои израилтяни се отклонявали от инструкциите на Йехова и почитали Ваал, Бел, синът на Бога на Месопотамия. С течение на времето атрибутите, приписвани на Йехова и Ваал, започнали да се сливат. Около 1150 прехр на сцената излязал пророкът, контактьорът Самуил. Сега израилтяните били под властта на филистимляните и Самуил бил укрилен от желание за свобода. Сяло станал цар против волята на Самуил, а освен това завзел поста му на върховен жрец. Саул превърнал племето на Юда в доминираща сила на израилтяните, като разбил филистимляните и осигурил независимост. Саул имал голям съперник в лицето на Давид и за да избегне гнев на Саул, Давид отишъл в пустинята на Юдея и водил там живот на престъпник, убиец и разбойник. Давид и бандата му изклали мъже, жени и деца. Мнозина били насечени или изгорени живи. Той винаги се съветвал с преди да тръгне да краде и. Убива и винаги получавал разрешение. Виждате как всяко плане може да бъде оправдано в името на един Бог, когато сте канал за същество с ниска вибрация или собствените ви мисли ви въвеждат в заблуждение. Такава е историята на религията. Давид станал цар, когато той и бандитите му обединили сири с филистимляните и завладели Юдея. После той нападнал и разбил филистимляните, завземайки входа на битките Иерусалим. След тази победа от думата филистимлянин произлязла Палестина. Войските на Давид не знаели милост, като често изгаряли и насичали жертвите си, Неговата агресия и жажда за власт подхранили експанзията на империята му към Ханаам, останалата част от Сирия и Северна Арабия. Той и израилтяните сега контролирали един регион от Ефрат до Червено море. Така се родила еврейската империя под контрола народа на Юда. Това е периодът до 101 пъха, Както отбелязва Артър Финдли в своята забележителна книга «Проклятието на невежеството», чак до началото на нашия век хората в Великобритания са били глобявани и хвърляни в затвора за това, че са се осменявали да критикуват Давид и други герои от Стария Завет, които се считали за проводници на Божията справедливост. След Давид на власт дошъл синът му Соломон, мъдър, човек според легендата. А всъщност, той не зачитал човешкия живот повече от Давид. На първо място, за да стане цар, той убил брат си. Законният наследник според техните закони, след като станал съветник на фараона Шешонка Айсе, оженил за дъщеря му, Соломон станал важен член на братството. Докато бил в Египет, той бил посветен в братството Феламарна в и когато се върнал в Ярусалим, построил прочутия храм на Яхова, за който се водят битки още от онова време. Това бил храм на братството изпоред. масонската легенда Соломон поканил египетските занаячийски гилдии и на братството, предшествениците на масоните, да помогнат при построяването му. Много масони са накарани да вярват, че началото на тяхната организация е поставено с изграждането на Соломоновия храм и това е добавено към мита, че масонството е свързано с Библията, Светата Земя и е в служба на Великия. Архитект на Вселената, Бога. На практика неговият происход датира далеч преди времето на Соломон, а що се отнася до елитните му членове, то се подчинява на напълно различен господар. Както казва Албърт Пайк, великият командир на Върховния съвет на масоните в Америка, през 70-те години на 19 век всички посветени във висшите степени на масонската религия трябва да отстояват, следвайки на опетнената доктрина на Луцифер. Те обаче не казват това на нишите посветени, докато не се съгласят да се предадат чрез обвързваща клетва във властта на техния почитан господар, на когото според Енциклопедия на масонството наймаки трябва да се подчиняват и това е първостепенно задължение на всеки. Масон. Тайното братство на Вавилон и Египет, както и неговото отрицателно инфилтриране бързо се разширявали. То вече се било разпространило и из други части на Средния изток, а един от неговите най-известни популяризатори бил царят бог на Ханаан Мелхиседек. Неговите свещеници носели прословутия символ на братството, престилката, и я съчетавали с друг символ на братството, агнето, като правили своите престилки от агнешка кожа. Масоните все още продължават тази традиция. Братството е изключително силно и активно и в Израел, а съвременната еврейска култура като цяло с нейното мистично изражение, Кабала, също отразява класическите принципи на обществата на братството. Това не означава, че Кабала е негативна. Тя е просто езотерично познание, което може да се използва за добро или за зло. Кабала е още едно изражение на духовното познание, което води началото си от Атлантида и отвъд нея и от което са произвезли всички религии. Орденът на Мелхиседек е кабалистичен. И Подкрепя философията за едно световно правителство, каквато е целта на отрицателното. Движение в братството Храмът на Соломон не бил нищо повече от кланица с непресекващ поток от животни, пренасени всекидневно в жертва, за да се задоволят доловените желания на Яхова. В това клане върховният жрец и армия от 30 000 второстепенни свещеници били подпомагани от пожертвованията на хората. Техните занимания нямали нищо общо с духовността. Те не били нищо повече от работници в кланица, Свещениците, които сега вземали връх в религията над медиумите и контактюрите като утвърден източник на волята на Ехова, обявили, че техният Бог предпочита жертвоприношения с животни, отколкото с посеви и растения. Защото, виждате ли, посевите трябвало да бъдат изгаряни като част от жертвоприношението, докато животните трябвало само да се убият, а после свещениците имали право да ядат закланите животни или да ги продават. Същият менталитет бил все още жив през 17 век, когато бил планиран първият. Фар Английското сдружение на лоцманите било основано от Хенри 8 за членовете на това. Сдружение и тяхно задължение било да се молят за душите на изгубените в морето. В им било дадено правото да разполагат всичко, спасено от корабите, разбили се край английския бряг. Когато бил предложен фарат на Едисон, сдружението на лоцманите се противопоставило, защото знаели, че колкото по-малко са корабокрушенията, толкова по-малко спасено имущество ще има за тях. При управлението на Соломон египетските и финикийските вярвания били абсорбирани в почитания от израилтяните Яхова и истини, полуистини, митове и лъжи започнали да се преливат с течение на вековете. Когато той умрял, юдейската империя отслабнала и другите израилтянски племена възстанали. Появили се две ясно разграничени групи – израилтяните на север, включително Самария и Галилея, и унези в север на Юдея, които били наречени евреи. Почитането на Ваал отново било възстановено и било противопоставено на почитането на Яхова, но пророците Илия, и се и с по-голям успех подчертавка се погрижили богослужението на Вал да се преустанови и Ехова да стане върховен бог. Жените били третирани по ужасен начин. Те били продавани и купувани, а когато мъжът им починел, те ставали част от неговото имение точно като добитъка и земята. Кръвосмешението било често срещано и децата били продавани, малтретирани и принасени в жертва, ширело се робството. Народът на Израел вярвал, че е богоизбран народ, който ще наследи земята, но един овчар на име Амос обявил, че се е свързал с Ехова, господа, и той му казал, че тяхното царство ще им бъде отнето. И още по-лошо, Ехова щел да поведе агресорите, защото избраният народ не зачитал инструкциите му. Амос бил прав, през 745 г. избухнала гражданска война и асирийците се възползвали, за да завладеят земите на Израел. Десетте северни племена започнали да се разпадат, процес, който вавилонци, перси, гърци и римляни щели да довършат. Амос, Осия и други пророци отклонили хората от вярата в един националистичен бог и отслабили властта на свещениците. Те предпочитали да пропагандират един похрисим бог на състраданието и справедливостта, който говорил от името на всички хора, а не само от името на израилтяните. Асирийците нападнали Самария, а по-късно и Юдея, която по това време била напътствана от пророка Исея. Той се оказал мъдър и предвидлив човек и очевидно предавал информация от повисше ниво на съзнание, отколкото някои от другите пророци. Но след смъртта му старият възглед за Яхува се завърнал с човешките и животински жертвоприношения, а свещениците възстановили властта си. Други пророци като Еремия предупреждавали за последствията. Той предсказал разрушаването на Ярусалим и храма, кланицата, построен от Соломон. Предсказанията на Еремия били потвърдени, когато халдейците, начало с Навуходоносора, атакували и разбили народа на Юдея, евреите. Към 586 г. Прахриуда вече го нямало, а Иерусалим бил в. Развалини! Евреите били разпръснати из Халдея както се било случило порано с израилтяните. Те освоили обичаите и вярванията на народите от Месопотамия и мнозина насочили молитвите си от Йехова към Вал. Изгнаниците наследили халдейската идея за почивка на седмия ден, събът и. На свой ред поставили началото на традицията да се посещават църкви или синагоги, за да се чуят писанията на пророците. Както бе отбелязано порано, когато били освободени от персите, те отнесли и месопотамските обичаи и вярвания в Самария и Юдея, както и някои святи реликви включително златните свещници, които на бил отнел от тях. Сега очаквали да се появи месията и да ги поведе към истинската им съдба, макар че много евреи останали в Вавилон и в други области и не избрали да се завърнат в обещаната земя. Между другото днешните евреи проследяват своето родословие от Авраам и времената, които разглеждаме. Днес повечето от евреите са ашкенази, източноевропейски евреи, които, както твърди Артър Квестлер, са произлезли от някакво турско племе, което през осмих приело друга вяра като альтернатива пред принудителното приемане на исляма или християнството. Тринайсетото племе. Сефардите, от друга страна, които генетично са произлезли от Библейс. Ките евреи, днес са мълцинство. Идеята за Месията дошла от Персите и от там, или от Египет те. Освоили вярата в прераждането на физическото тяло и милионите години и справедливост. Палестина се управлявала от Персите, но на евреите било разрешено да построят на ново храма в Ярусалим и да имат своя религиозна иерархия, контролирана от еврейския народ. Влиянието на... Вавилон върху еврейската мисъл и вяра продължавало да се засилва. Под водачеството на двама мъже, Ездра и Неемия, еврейското общество станало малко поцивилизовано. И двамата били силно повлияни от престоя си във Вавилон, където чури халдейските разкази за вавилонската кула, потопа и ной. Ездра пренаписал книга на закона, която била унищожена, когато храмът бил обран, а законите, които той казва, че са дадени на Мойсей, не били нищо повече от вярванията, които Ездра събрал във Вавилон, подобно на събът и идеята, че създателя почивал, на седмия ден. Еврейското влияние се разраснало из целия Среден изток, а в много райони броят на евреите се умножил. Гърците им дали името Ибрим, което означава хора от другата страна, на Средиземно море. Някои от еврейските текстове били преведени на гръцки. Евреите станали. Търговци, оценители, лихвари и съдържатели на заложни къщи, занимавали се преди всичко с покупко-продажба, а не с производство. Александър Велики, човек с менталитет, сходен до този на Давид, поел властта над Македонската империя от баща си и завладял Египет и земята, която познаваме като Палестина. След смъртта на Александър един от неговите генерали, Птолемей Ай, взел властта над Иерусалим. Това не било трудно, защото провел атаката си на Сабат, а евреите отказали да се бият на своя свят ден. Гръцкото влияние над населението на Иерусалим се засилило и между еленизираните, повлияни от гърците, евреи и унези, които искали да запазят предишното положение и Ехова, се разразил диспут. Избухнал конфликт и това дало възможност. На сирийския владетел Антиох IV да завземе властта в Ярусалим. Разглеждайки хронологически тези постоянни кръвопролития, не можем да не открием ирония във факта, че Ярусалим се превежда като град на мира. Антиох се опитал да наложи на сила гръцките езически обичаи на вярващите в Ехова и настоял те да почитат един бог на име Йов, след оказана съпротива от страна на поддръжниците на Ехова последвала поголовна сеч. Темата за постоянния конфликт може да бъде проследена през цялата човешка история. Луциферното съзнание и човешкото изражение на това съзнание не се интересуват каква е причината за конфликта. Чувство за религиозно или расово превъзходство, алчност, жажда за власт, всичко върши работа. Когато им изнася, те ще подкрепят дадена нация и ще я доведат до унищожение, когато стане неудобна. Всичко, което искат, е да се произвежда огромно количество отрицателна енергия, която да служи на господаря Луцифер, и човечеството да остане до толкова. Разединено, изпълнено със страх и притискано от всекидневието, че на хората да не им остава. Достатъчно време да мислят кои са и какво всъщност става. Няма да се впускам в повече подробности в останалата част от кратката ни история на човечеството, с изключение на местата, където чувствам, че е необходимо да се наблегне на този момент. Но в следващите страници не забравяйте, че конфликтът и разделението са цели на нехармоничното съзнание и че всичко, което ги причинява, обслужва неговите цели. Често този процес ще се стимулира чрез директна атака върху човешкия разум от страна на луциферното съзнание, което манипулира отрицателните човешки емоции на егото, алчността и желанието за власт. Не е нужно да засегнете много хора, за да се започне война, като се има предвид, че в повечето случаи от човешката история решението на един крал, кралица или диктатор може да предопредели съдбата на милиони, които нямат желание да се бият и вие само трябва да въздействате върху начина на мислене на едната. Страна, защото веднъж като атакуват те, другата страна ще трябва да се защити и войната вече е. Започнала. Можете да започнете война, като засегнете разума на един човек и ако той или тя се случи превъплъщение на луциферното съзнание, всичко се превръща в детска игра. В своето многообразие отрицателно настроените тайни общества на братството са играли важна роля в изкуственото пораждане на конфликти, като са дърпали конците зад сцената и винаги, когато е било възможно, са обличали своите членове и последователи във власт. Тъй като братството има изключително много степени на посвещение, една степен може да манипулира подолните нива, които си нямат представа за дневния ред, следван от техните началници. Това се отнася в голяма степен за днешните политици. По този начин хората могат да спомогнат за възникването на конфликт, макар и да нямат такова желание. Да речем, че на член на братството е съобщено за план на народа да атакува народа Б или да го подкопае по някакъв начин. Този член може да бъде убеден да предупреди лидерите на народа Б за ставащото. Членът би направил това, воден от най-добри намерения. Но той няма да знае, че друг член от различен клон на братството казва на народ абсолютно същото за народ Б. Тези членове на братството ще вярват, че постъпват правилно, но няма да знаят, че са използвани за пораждането на конфликт, който иначе не би възникнал. При наличието на организации, основаващи се на тайната и степените на посвещение, за които нишите рангове не знаят нищо, много малко на брой хора могат да контролират останалата част от населението, повечето от които биха могли да са прекрасни човешки същества, които не искат да наранят никого. Така е и при братството. Може да звучи прекалено опростено, а често тези неща са по-сложни, но основните теми за манипулирането, агентите провокатори и тайните убийци на братството, планирани да подклаждат конфликти, са скрити зад повечето ужасяващи събития, поразили човешката история. В крайна сметка нападателите на Иерусалим били отстранени, но вътрешната борба продължила между две фракции на еврейската религия, фарисеи, отцепилите се и садукеи. Праведните. Римляните завладели Юдея и Иерусалим през 63 кпо. Хри през 37 кпр. след ужесточен конфликт наложили на народа един арабски принц, който се наричал Ирод. Повечето членове на Синедриона, Еврейският съвет и Върховен съд, се противопоставили на цар Ирод и били убити веднага след като той дошъл на власт. Освен това той смазал властта на садокеите за това, че му се противопоставили, и фарисиите получили надмощие. Ирод умрял през четири кпрври и вътрешният конфликт бил възобновен. Римляните установили контрол и управлявали чрез поредица от прокуратори, един от които бил Пилат Понтийски. Точно по това време и на този политически и религиозен фон се родило дете на име Иешуа. Разказите за неговия живот по-късно били преведени на гръцки и тогава еврейското Иешуа придобило гръцката версия Исус. Така че, единственото нещо, което знаем със сигурност за Исус, е, че името му не е било Исус. Аз обаче ще продължа да използвам това име тук за по-голяма. Просто тъй защото наистина няма значение как се е казвал. Важно е онова, което е направил. Според мен той е роден и отгледан като есей. Защото 200 години преди раждането му, една група, наречена есей или терапевти, смисъл на лечители, живяла в Египет и Палестина. Те били вдъхновени от будистската философия повече, отколкото от еврейската, и вероятно техните вярвания са се зародили в Индия, макар че би трябвало да са повлияни и от египетската мисъл. Възможно е Буда, Сократ и Исус да са били едно и също съзнание и определено един и същ съобхватен виш аз. Еврейският историк Тайксул Хриосиф описал есеите като най-честните хора на света и те, казвал той, винаги са се придържали към ценностите справедливост и равенство. Те били вегетарианци и се противопоставяли на жертвоприношенията на хора или животни имали много различен подход към живота в сравнение с преобладаващото отношение по онова време. Есеите имали няколко центъра в Египет и Палестина и други членове миряни, които живеели в основната община, но са най-известни със своите поселения в Кумран покрай брега на Мъртво море, където през 1947 година са намерени така наречените «ръкописи от Мъртво море и още по-нататък по брега в огромната, равна планина Емасада. Точно тук през 75 гсл хребреите, които възстанали срещу управлението на римляните, извършили масово самоубийство, за да не бъдат заловени. Посетих и двете места по време на едно кратко, но незабравимо посещение в Израел през 1993 г., както е описано в автобиографията ми. Любовта, която почувствах да протича през мен в тези места, беше неописуема. В Кумра си казах, прощавам им всичко, макар да не знаех защо го казвам или откъде дойдоха тези думи. Есеите били братство, което до голяма степен действало тайно. Но както ще продължа да подчертавам, тайната не винаги означава конспирация в епохи на огромна религиозна заблуда. Имало е времена, когато запазването на вярванията и знанията в тайна е било отрешаващо значение за оцеляването. Не вярвам, че есеите са били съвършените хора, за каквито са представени понякога, но. Като цяло отношението ми към тях е добро и във всеки случай мисля, че Исус е бил толкова силна. Личност, че е имал собствено мнение за нещата и не е приемал сляпо която и да е система от вярвания. В американския запад на времето е живял фермер на име Маварик, който отказал да дъмгоса животните си. Думата Маварик започнала да се използва за описание на хора, които отказват да бъдат дъмгосвани и свързвани с дадена организация или група. Мисля, че според тази дефиниция на думата Исус е бил Маварик. Според мен мъжът, известен като Йосиф от Ариматея, би могъл да бъде бащата на Исус, а не. Негов чичо, както твърдят разказите. Тази мисъл непрекъснато ми се върти из главата, а и други медиуми са предавали тази информация. Никой не знае със сигурност какъв е происходът му и с него може единствено да се спекулира, но е ясно, че Йосиф от Ариматея е бил много близък на Исус. Йосиф бил есей, както и Мария, и вероятно есеите са и кратко казали за детето, което е била помолена да зачене от Йосиф от Ариматея, за да се гарантира, че ще си взаимодействат. Правилните генетични комбинации Есеите вярвали, че появата на това дете била предсказана, и Мария, тогава просто младо момиче на около 14 години, се съгласила. Йосиф, който в Евангелията се нарича Нейн съпруг, станал пазител на Исус и имал и други деца от Мария. Но генетичният баща на Исус бил според мен Йосиф от Ариматея. Това била внимателно пазена тайна, известна само на малцина. Йосиф от Ариматея бил богат земевладелец и търговец, както и член на еврейския съвет Синедрион. Пазенето в тайна на близката му семейна връзка с Исус било жизнено важно, ако трябвало да изиграе ролята си в цялостния план. Тук отново се натъкваме на едно много важно превъплъщение на доброволческо съзнание. Историята за Исус, както и други истории в Средния Изток, била само част от случващото се по онова време. По целия свят се били преродили други доброволци, за да координират работата си. Повечето от тях не знаели какво става в Палестина, но действията на всички били съгласувани от някакво висше ниво по същия начин, по който това се случва днес. Исус прекарал първите си години с в Кумран и в Египет, отваряйки се за своя истински аз и припомняйки си кой е и защо е тук. Наред с поучителните обяснения, той щел да бъде захранван и с глупости и само от него щяло да зависи дали ще открие разликата. Нищо не се променя. Исус пътувал надалеч през така наречените изгубени години, останали незапълнени в Библията. Преминал през Месопотамия на път за Индия и Кашмир и бил повлиян от Словата на Буда. Ш. Търсенена. Исторически Исус, от професор Хаснен. Прекарал няколко години с будистките мислители и бил силно впечатлен от техните познания и схващания. Освен това пътешествал из Гърция и Англия. Може да е пътувал до Бластън Бари и други кътчета в Англия заедно с Йосиф от Ариматея, който внасял Калай от Корнуол. През цялото време той се учел, припомнял си и предавал своите знания. Освен това той насочвал много силни енергии към енергийната мрежа на Земята. Притежавал енергийно поле, което му позволявало да насочва енергии с огромна сила, които биха подпалили повечето други хора. Нито за миг не твърдя, че Исус разбирал всичко, което ставало, и точно защо прави някои неща, вероятно просто се е чувствал пласкан да ги върши. Сигурно е знаел за възможните последици от завръщането му в Палестина след пътуванията му, за да предизвика политическото, економическото и религиозно статукво, но е било почти невъзможно да пренебрегне потиците на своя виш аз и е направил много неща, без тогава да знае защо. Това Прилича на усещането, което имаме, когато знаем, че нещо ще има неприятен изход, но някак си продължаваме с него. Чувството ви е познато, нали? На мен също. Откритият му, вербален протест срещу установения деструктивен ред бил усилие да се пробудят хората, като се апелира директно към тяхното нише съзнание. Ако висшето съзнание не можело да общува достатъчно мощно с нишото съзнание на хората, тогава единственият друг начин бил да се предава информация чрез друг човек, в този случай Исус, така че той можел да се обръща директно към нишето съзнание на глас, който се възприемал от слуха. Точно това са. Започнали да правят всички медиуми, според мен районът около Палестина, Египет и средния изток бил центърът на временната енергийна мрежа, създадена след края на Атлантида, и ако съзнанието на хората можело да бъде повишено в тази част на света, това би оказало значително въздействие върху планетата, както биха въздействали директните енергии, насочени към мрежата в тази точка. Това била двойната задача на Исус и на тези около него. Меко казано, това била трудна задача. Прераждането в плътната мъгла на отрицателната дисбалансирана енергия, която поблъщала тази планета, я правило още по Знам, че някои вярват, че всичко, което става на Земята, е замислено като част от някакъв велик божествен план. Аз не вярвам в това. Това, в което съм твърдо убеден е, че това, което наблюдаваме на Земята, е еволюция, която е претърпяла неуместна и ненужна промяна, причинена от периода на благоприятни възможности за Луцифер, и че на висшите нива не винаги им е толкова лесно да. Въздействат на плътния физически свят. Съществува основен план за онова, което трябва да бъде. Направено, но има и много импровизации, които възникват като реакция на човешкото поведение. По-голяма част от това поведение не е дело или замисъл на източника или собствения ни виш аз. Той е последица от отрицателния енергиен дисбаланс, плътността на тази частота, луциферното съзнание и върховните глупости, предавани през поколенията, за да се втълпят у всяко следващо поколение от ниши азове същите глупости. Същото е било и по времето на Исус. Вярвам, че идеята, че този човек е трябвало да бъде прикован на кръст и да умре в ужасни мъки, за да може някакъв си бог да се съгласи да упрости всички грехове на човечеството, е най-грандиозната глупост, която някога съм чувал. Никога не мога да спра да се очудвам колко много хора вярват в нея. Според мен мощта и привилегиите, които Исус е предавал, са наредени така, че да го накарат да замълчи. Религиозната иерархия подействала при римляните, които също не искали този размирник да продължава да ръкомаха. Сирите на окупацията, било тя физическа, економическа или душевна, знаят, че хора, които мислят. Самостоятелно са опасни, а хората, които насърчават другите да го правят, са още по-опасни. През цялото време луциферното съзнание се опитва да действа чрез тези хора, за да постигне целите си. Исус бил прикован на кръст, римското наказание по онова време, но аз не вярвам, че е. Умрял там. Въз основа на онова, което аз и други сме превели като информация от повисши нива на съществуване и сме написали, смятам, че изложеното подолу е най-малкото доста близо до истината. Йосиф от Ариматея бил централна фигура в плана, който трябвало да гарантира, че Исус не е умрял на кръста. Той бил собственик на площа, известна като Гециманската градина близо до върха на маслините, точно извън градските стени на Иерусалим. Като член на еврейския. Съвет, Синедрион, той би трябвало да е знаел какво точно се е говорило за Исус, Друг член на Синедриона на име Никодем също тайно подкрепил Исус и му помагал, доколкото можел. Той също бил есей. Всъщност имало е тайна група от есеи, за която в историята няма данни, и които работели в полза на Исус и целият план далеч по-ефективно, отколкото онези, които се наричали ученици. Повечето от тях не знаели всичко за онова, което ставало през повечето време, защото колкото повече хора знаели, толкова по-голяма била възможността нещо да се разчуе и така да. Се провали всичко, Исус, Йосиф и други есеи съставили план, неизвестен на учениците и дори на майка му Мария. И близката му спътница, а вероятно и съпруга Мария Магдалена. Според плана Исус трябвало да оцелее след кръста, докато властите трябвало да повярват, че е умрял. Това било продиктувано от три основни причини, макар че без съмнение е имало и други. А, да се снеме напрежението от онези, които били поддръжници на Исус, включително и есеите, защото имало много, в това число и римляни, които започвали да вярват, че е необходимо да бъдат отстранени. Публичната смърт и унижение на Исус, фокусът на вниманието им, ще ли да разсеят това засилващо се желание за поголовно отстраняване на неговите поддръжници и семейство? Йосиф би трябвало да е знаел това заради тесните си връзки с Синедриона. Дори може да е предложил този ход като альтернативен начин за ликвидиране на заплахата за статуквото, б. Те знаели, че хората, които Поставят под съмнение установената практика, често имат по-голямо влияние върху начина на мислене, когато са мъртви, или са смятани за мъртви, отколкото докато са живи. Да вземем за пример Конфуции. Ф. Да изтърпиш огромна болка и травми с намерението да помогнеш на Земята и човечеството, поражда енергия на любов в доста фантастични количества и с невероятна сила. А върху Земята, притежавана от Йосиф от Ариматея, се намирала една от ключовите точки върху центъра на мрежата от времето след Атлантида. Точно върху тази точка. Щяло да се извърши разпъването на кръста. Исус е знаел всичко това и като отличен медиум в постоянна връзка с висшите нива би трябвало да е предал основните идеи. Неговата тайна група се чинила плана по свехестествено вдъхновение, а по-високите честоти действали от своя страна, за да помогнат всичко да стане както трябва. Синхронизацията трябвало да бъде отлична. Разпънатите на кръста били оставени на него толкова дълго, колкото да умрат обикновено до три дни. Освен ако не намерили някакъв друг начин, Исус нямало как да оцелее. Единственият начин да се съкрати престоят му на кръста, бил да се подсигури разпъването да стане в часовете преди събота, еврейския събът. На този ден не били позволени никакви екзекуции и погребения и всеки, който все още не бил умрял на кръста, бивал убиван преди началото на събът. Обичайният начин бил да се щупят краката им с поредица от удари. Това било фатално за всеки, чието китки са приковани към кръста, по някои. Доста страховити причини, на които няма да се спирам. Следователно те трябвало да намерят, Начин да се престорят, че Исус е умрял преди края на петъка. Исус влязал в Ярусалим в уреченото време, както били планирали с Йосиф. Той се държал тенденциозно провокативно, порицавайки открито и публично лихварите в храма и изобщо подбуждайки недоволство от еврейските и римските власти. Той искал да ги накара веднага да предприемат мерки срещу него. Злият Юда също бил от решаващо значение за интригата. Той участвал в плана и предал Исус в точно определения момент, за да се спази стриктната синхронизация в поредицата от събития. На заден план Йосиф и Никодем работели без прекъсване в Синедриона, за да са сигурни, че реакцията ще бъде според предвиденото в схемата. Арестуването на Исус и разпитът му от еврейската иерархия и Пилат следвали предсказаната последователност във времето и той бил осъден и прикован на кръста в петък. Разпъването на кръста било извършено на място, което граничало с Гециманската градина, притежавана от Йосиф от Ариматея. Ако се разберяло, че в края на този ден Исус е още жив, ще ли да го убият, за да се избегне вероятността той да умре на събът. Есеите били добре запознати със свойствата на билките и растенията, които използвали за лечебни цели. За тях не било проблем да осигурят сме, с която да се наподоби състояние на физическа смърт. Всъщност, в древните култури има много документирани примери за такива лекарства, в това число е едно лекарство, наречено тоска, питие, направено от прокиснало вино и перин. То било давано от еврейските жени на разпънатите на кръст, за да им помогне да загубят съзнание. Отново в точния момент на Исус било дадено лекарство върху гъба, което той трябвало да постави в устата си с извинението, че му дават да пие. Скоро след това той сякаш издъхнал. Ударението пада върху думата, сякаш, защото макар че бил изтощен и изпитвал силни болки и страдания, той бил все още жив случило се едно нещастие, което не било предвидено, един войник го пробол с копие, след като го свалили от кръста. Изтекла много кръв, още един признак, че бил свален жив от кръста. През часовете преди очевидната му смърт, той събирал в себе си огромно количество насочени енергии, които се координирали от висшите нива точно през средата на света. Преродени в различни култури. Доброволци били въвлечени, макар да не знаели, че онова, което правят, намирало отражение из цялата планета. Йосиф от Ариматея веднага отишъл при Пилат и помолил за разрешение да отнесе тялото на Исус, за да бъде погребано. Пилат се съгласил след като отбелязал изненадата си, че Исус умрял толкова бързо и поискал потвърждение. При подготовката на предстоящите събития Йосиф бил построил гробница в Гециманската градина, за да може възможно най-бързо Исус да бъде отведен от кръста на безопасно място в гробницата. Колкото по-бързо станело това, толкова по-малък бил шансът някой да усети какво става, а и колкото по-бързо получил медицинско лечение, толкова по-добре. Входът бил прикрит с голям камък, за да не може никой да види какво става вътре. Когато Исус бил внесен в гробницата, там го чакали Есе и лечители в бели роби и те незабавно започнали. Лечението. Исус бил зле, но лечителите стабилизирали състоянието му. Под прикритието на мрака камъкът пред входа бил отместен и Исус бил отведен на безопасно място в комуната на Есеите в Кумран. След продължителен период на възстановяване той оздравял и напуснал областта с Йосиф и двете Марии, за да продължи работата по насочване на енергии и предаване на информация. Според мен той пътувал и с места като Италия, Крит, Франция и Индия, където може би е умрял на преклонна възраст в Кашмир. Някои изследователи смятат, че той бил познат под различни имена сред различните народи, а в Кашмир бил и Узуасав. Гробницата му все още стои там. Други обаче вярват, че Исус е умрял във Франция. По време на видение, което имах за разпъването на кръста, аз проведох поредица от къси изречения, в които се казваше «Есейте, Кумран». Време да се възстановя. Пълна иллюзия. Опозицията вярва, че съм мъртъв. Много пътувания. Дълъг живот. Три деца от две жени. Оцеляване след разпъване на кръст може да звучи невероятно, но историкът Йосиф документира историята за един мъж, когато той познавал и който бил свален от кръста жив и невредим. Йосиф познавал мъжа и се обърнал към римския военачалник Тит с молба да бъде. Пощаден. Тит се съгласил и мъжът бил свален от кръста и подложен на лечение. И днес все още в Палестина има хора, които са съгласни да бъдат прикувани на кръста като част от някакъв ексцентричен ритуал за потвърждение на тяхната вяра, и когато след няколко часа ги свалят от кръста, те се възстановяват. Така че е било възможно да се оцелее след разпъване на кръста, ако тялото не е било подложено на този ужас прекалено дълго. Припомнете си също, че през това време другите нива са работели в помощ на Исус и са му давали енергията и силата да не. Напусне тялото си. Учениците, за които споменах, не участвали в плана, с изключение на Юда, когато смятали, правилно както се оказало, за най-надежния. Когато открили, че гробницата е празна и че големият камък е отместен, се прияло, че тялото е било откраднато, а по-късно някои решили, че Исус е възкръснал, те, че физическото му тяло е отишло в рая. На практика той се възстановявал в една безопасна къща заедно със своите лечители Есей, преди да бъде отведен в Кумран. Исус бил използвал еврейското вярване в някакъв месия и предсказанията на предишните еврейски пророци, за да събуди интерес към себе си, а оттам и към думите му. Все едно построявал обществена платформа, от която можел да изрича истините си. Той щял да набляга на това как събитията в живота му били описани в древните предсказания, но той и неговата тайна група създавали тези събития, така че да паснат на предсказанията. Част от плана Било да се използва еврейската система от вярвания, за да се породи интерес и известност. Повечето от учениците не знаели за това. Тяхната неспособност да се отдадат изцяло на делото и да разберат неговото значение го разочарувала и за това той бил много по-близък с Йосифи. Неговата тайна група така наречените ученици били един вид фасада за онова, което наистина ставало зад сцената, и за да работят и да изглеждат надежни, било жизнено важно да не знаят какво става. Те били много важни за делото, но само ако не знаели цялата история. Планът се развивал идеално, в смисъл, че всички били измамени и Исус постигнал онова, което той, неговото семейство и поддръжниците му трябвало да постигнат по отношение на енергийната мрежа. Освен това, оставил след себе си много хора, които били затрогнати и мотивирани от простите му истини за любовта, сътворението и вечната природа на съзнанието. Митовете, които обгърнали фигурата му, го направили далеч по-известен, отколкото бил приживе в Палестина. В произведенията на историците от онова време, изобщо не се открива и намек за него, и все пак вижте колко много е изписано за него, откакто животът му бил ограбен от религията, наречена християнство. Други са превеждали информация от повисши нива на съзнание и са виждали същата основна история, която нахвърлях, а изследователите, работещи само са. Историческа информация, плюс някакво вдъхновение свише, също са предложили такива теми. Лично аз не се съмнявам следното, че не е умрял на кръста и че не е бил безбрачен. Смятам, че най-малкото е бил женен за близката си спътница е Мария Магдалена, от която е имал деца, и е бил баща на едно дете поне от още една жена, вероятно сестрата на е Мария Магдалена, Марта. Това може да накара някои християни да се улелят от ужас, но енергийните модели, донесени от Исус при въплъщението му, не трябвало да бъдат пропилени. Те ще ли да се предават по генетичната линия? Това спокойно би могло да означава, че той е трябвало да си взаимодейства физически с повече от едно енергийно поле, за да създаде определена енергия и генетични комбинации. Говоря повече за този процес на сексуално взаимодействие и множеството причини за него в книгата си Да излекуваме света. Според мен не трябва да забравяме, че Исус бил само един от преродилите се доброволци. Макар и изключително важен. Той изиграл ефективна и решителна роля в помощ на Земята и човечеството, но същото се отнася и за милиони други. Това бил един непрекъснат растящ процес, а не нещо, което е станало само веднъж преди 2000 години. Той бил до голяма степен човек от това физическо ниво, като в същото време е поддържал много тесен контакт със своя виш аз. Той изпитвал състрадание, любов, а понякога и гняв. Той казвал каквото мислял и бих казал, че представата, че обикалял, обгърнат в някаква духовна мъгла, като разговарял любезно с всеки, е доста далеч от истината. Да, той бил внимателен с хората и изпитвал голяма любов към земята и човечеството, но понякога любовта е съпроводена от открито и страстно противопоставяне на несправедливостта, ако това е необходимо, за да настъпи промяна и хората да се пробудят. Каква ирония се крие във факта, че погрешният начин, по който бил представен животът му, го е превърнал в най-прочутия от преродилите се доброволци след като Исус напуснал Палестина с двете Марии, Йосиф от Ариматея и други. Последователите на Неговото учение, на Исус, с изключение на есеите, представлявали не Телни разклонения на еврейската религия, подобно на гностиците и ебионитите. Нямало цялостна система от вярвания и всяко от тях поддържало различни възгледи за подробностите и смисъла на Неговия живот. Повечето от тях обаче вярвали в завръщането му или във второто пришествие, което е древна идея, водеща началото си от почита към слънцето. И отново тези първи групи от последователи на Исус били напътствани от медиуми, които в древните текстове се споменават като съдове за Светия Дух, които били изпълнени с Божия Дух. Четем за хора, изпълнени с Светия Дух, а след това започнали да изричат Божиите слова. Всеки, който е преживял или е бил свидетел на предаване на информация от повисши нива на съзнание, знае, че върху контактьора се спуска енергия. Това е общуващото съзнание, което обгръща и се синхронизира с физическия проводник или съд, чрез който се опитва да осъществи връзката. Именно тази енергия, която медиумите и свидетелите усещат, в древността са започнали да наричат и Дух. Тези Вдъхновени от Исус групи много приличали на днешната църква на сепиритуализма, където хората се събират, за да чуят съобщенията от медиумите, онези, които са благословени с харизмата, гръцката дума за ясновидски способности, Чак когато на сцената излязъл мъжът, когато наричаме света Павел, Исус, мъдрият и безстрашен философ, лечител и медиум, бил превърнат в физическия бог-спасител, описван от християнството. Павел бил ортодоскален еврейн, който преследвал сектите, привърженици на вярата в философията на Исус. Поведението му се променило драстично след като започнал да твърди, че по пътя към Дамаск му се явил Исус. Това би могло да е видение на Медиум, на когато се явява някакво нефизическо същество или триизмерно холографско изображение, проектирано от някакъв космически кораб, а може и той да си измислил всичко. Но последното е малко вероятно, защото от този момент нататък той несъмнено вярвал, че Исус общувал с него и чрез него поискал да бъде провъзгласен за Месия и Спасител на света. Павел се водел по вековната привичка на хората да вярват, че всеки дух, който се видели, или съобщение на Медиум, на каквото. Са били свидетели, идвали от Бога, висшия или в този случай от Божия син. Какви ужасяващи? Последици имало от това вярване. Не трябва да забравяме, че Павел е дошъл от едно място, наречено се в Мала Азия, където почитали един гръцки езически бог спасител на име Дионис, тяхната версия на Бел, смятало се, че Дионис е роден от дерица, забременял от Бога Зевс, че страдал и умрял, за да спаси човечеството. Без съмнение, Павел е виждал Исус като друго превъплъщение на Дионис за. Когото научил се. Всичко, което направил, било да прехвърли митовете за Дионис върху философа на име Исус. Дионис бил гръцкият Христос и втората фигура в троицата, състояща се от Деметра, Дионис и Персефона, подобно на други езически богове от целия Среден Изток. Дионис бил познат като «Нашия Господ», Лозата, Спасителя, Съдника на мъртвите, Избавителя, отново родения и Единородния син на Бога. Над главата на Дионис били изписвани думите «Аз съм животът, смъртта и възкресението, аз държа короната с крилата». Твърди се също, че бил казал, аз съм едно цяло с баща си в рая, а в негова чест се извършвало богослужение, наречено Евхаристия, с принасяне на животни в жертва. Павел бил основно повлиян от гръцките мистични вярвания на братството, и в главата му тези вярвания, заедно с митовете за Бога Спасител, се слери с еврейската догма. Ако са били контролирани от отрицателните проявления на братството по онова време, те биха могли да го накарат да се. Възгордея и да контролират волята му, за да прави онова, което е правил, и да повярва, че онова, което е видял или не, било Исус. Умиращият Агнец, чрез който се опрощават греховете ни, вероятно е бил основна част от системата му от вярвания и той без проблеми е могъл да свърже този древен езически мит с Исус. Хората, които били принасени в жертва върху алтарите в продължение на хиляди години, били разглеждани в същата светлина. От тези източници Павел почерпил онова, което в последствие се превърнало в християнска вяра. Исус не е поставил началото на християнството. Павел го е направил. Нито за миг не искам да кажа, че селоце, се, света Павел, имал за цел да причини целия ужас, който породили неговите погрешни разбирания. Той вероятно е бил движен от най-добри намерения и е вярвал във всичко, което е казвал. Сигурен съм, че същото може да се каже за повечето от онези, които го последвали като водачи и манипулатори на християнската вяра. Самите те са били манипулирани. Павел потеглил на път, за да разказва на хората, какво казвал Исус чрез него. В новия завет се. Съобщава за посланията. Той се изкарвал прехраната, като правил шатри по време на пътуванията си и три години след като видял своя дух или привидение, или каквото било там, пристигнал в Иерусалим, за да се срещне с ученика Петър и Йоан, брата на Исус. Те нямали високо мнение за него и се противопоставили на възгледите му за Исус. Павел признава, че никога не се е запознавал, нито е срещал Исус през живота си, но вярвал, че сега Исус му говори от светана. Боговете. Това, мислял той, го правило много по-добре осведомен за Исус, отколкото учениците. Настъпило разцепление между вярващите в Исус като човек и философи християните павликени, които били привърженици на вярата в един преработен Дионис, за който се смятало, че е роден на 25 декември. Това вярване е свързано с древния култ към Бога Слънце, при който средата на зимата, средата на лятото, периодът на слънцестоене и сезоните се смятали за святи периоди. Християнството на Павел удържало победа и езическите жреци били погълнати от неговата църква. Те се прекрастили без проблеми, защото за тях Исус бил просто още един езически бог спасител под облика на онези богове, с които те били свикнали. С появата на тези свещеници езическата природа на християнството се задълбочила още повече. Езическата религия, наречена митраизъм, също била погълната от павликанската версия на християнството. При митраизма се отдавала почет на бога спасител Митра, Вждионис, Бел. Озирис, Кришна и Тъна, и те чествали рождения му ден на 25 декември, началото на тяхната зима. Имена като Митра и Дионис просто били заменени с Исус и така се появила християнската кореда. Освен това се вярвало, че Митра е възкръснал от мъртвите на Великден и езичниците, превърнати на християни езичници, приели радушно този празник в християнската система от вярвания. Според митристите неделята била «Света неделя», а причастието, кръщението на малки деца, идеята за Отец, Син и Свети Дух, Майката Дева, даваща живот на Спасителя, брачната церемония и още много други били взети от различните течения на езичеството и добавени към християнството. Тези езически вярвания били смесица от извънземни, богове, информация, преведена от повисши нива на съзнание и видения, движението на Слънцето през различните сезони и откровени измислици. Както видяхме, идеята за Исус като «Божий Агнец, който умира, за да могат да бъдат опростени греховете ни, води началото си от езическите. Жертвоприношения на животни, при които се смятало, че Агнето замества човечеството, за да се обуздае гнева на боговете. Митризмът сега станал митраизъм, по-известен като християнство. Заслужава си да се отбележи, че далеч от мисълта да твърдят, че Исус бил роден чрез божествена намеса без половоснушение, в най-старите гръцки и сирийски ръкописи се казва, че Йосиф станал баща на Исус. Идеята за раждането от девица била вмъкната по-късно, както и всички допълнения, които подхранвали мита, че Исус философа бил Христос Бога Спасител. Дори думата Христос е спред гръцки происход като Хрест – египетско, и Христос – гръцко. Историята за раждането на египетския Божи Син, Хор, от Дева е намерена върху една стена на храм в Луксор и била описана много преди изобщо някой да си помисли за християнство. През тези първи години от съществуването на християнската църква били направени многобройни промени в текстовете, за да се оправдаят измислиците. На Исус се приписвали различни слова, като Тос, който вярва и е. Покръстен, ще бъде спасен, но Тос, който не вярва, ще бъде прокълнат. Това било добавено, за да се засили властта на църквата и на свещениците. Свещениците си присвоили павликянската версия за Исус и това било такава голяма ирония, като се има предвид, че Иешуа, еврейският философ, се противопоставял на идеята за свещеници. Оригиналната форма на почет към Исус била подчинена от онова, което се превърнало в християнство, тази погрешна смесица от езически и еврейски митове и истории, някои от които носят в себе си символични и скрити истини, а в по-голямата си част са върховна глупост. Сменили се само имената, разказите и митовете. Киприан, който умрял през 258 г. бил епископ на Картаген и направил изключително много, за да се осигури за вземането на властта от свещениците. Той популяризирал вярването, че само онези, които станат християни, ще бъдат спасени. Той проповядвал, че хората не трябва да имат собствено мнение, само такова, каквото църквата решала, че трябва да имат. Каква власт дало Юва на свещениците през последварите? Векове, за да се обслужват желанията на господаря Луцифер. Ценностите на смелия и прекрасен философ, лечител и медиум на име Иешуа били почти заличени от преработеното езичество на Павел, и мракът на невежеството и болката се спуснал над човешкия род за близо 2000 години. Това станало след най-важната победа на християнството приемането му като държавна религия на Римската империя. За това трябва да благодарим, макар че едва ли това е думата, на римския император Константин Велики. 5. Ад на Земята. Константин Ай станал император на цялата римска земя през 312 г. на практика за 13 години предрешил бъдещето на голяма част от човечеството за близо 2000-летия. Константин Велики, както е станал известен, служил като войник и си спечелил слава за коража и военната си храброст. След като известно време служил в Британия, той бил избран от войската си за Цезар на Запада. Той бил твърдо решен да бъде император на всички и започнал да убива своите врагове, а понякога и децата им. Християнската легенда разказва, че на бойното поле по време на една от битките му за римския трон, му се явил кръст. Това било при битката край Емолвийския мост, близо до Рим, и преданието разказва, че той видял в небето кръст и изписани думите, с него ще победиш. Твърди се, че на следващата нощ му се явил Исус, който му казал да сложи върху знамето си символа на кръста, за да гарантира победа над враговете си. Да, това звучи точно като нещо, което би казал принца на мира, нали? Цялата тази история вероятно е още една християнска измислица, но по някаква причина. Константин започнал да гледа благосклонно на християните. Сигурен съм, че братството трябва да е работело някъде зад кулисите. Константин издал миланския едикт, с който прекратявал преследването на християните в римската империя 1. Някои християни били подложени на ужасни гонения в миналото, макар Гибан, историкът, проучвал този процес да заключава, че броят им е значително проувеличен. Той смята, че някъде около 2000 християни били избити и измъчвани през предконстантиновия период, докато 25 милиона са били екзекутирани през следващите векове за престъплението, че не са приели християнската вяра. И двете ужасяващи числа свидетелстват за онова, което последвало в близко бъдеще. Константин решил, че кръстът му носи щастие, а на практика кръстът като религиозен символ. Води началото си от времето, когато хората открили, че като триеш две пръчки една в друга, можеш да запалиш огън, те вярвали, че огънят е Бог и двете кръстосани пръчки се смятали за свещени. Кръстът може да бъде открит върху древни гробове и бил религиозен символ в Египет, Асирия, Персия, Индия, Мексико и Скандинавия много преди християнството. За египтяните кръстът, или кръг СНСАТА, бил символ на спасението или вечния живот, а нашите стари приятели митраистите бележели челата на новопосветените знака на кръста. В древните разкази също се описва как хората, принасени в жертва, били привързвани за кръст и намазвани с масло, за да горят по-добре на ултара. От такива сурови традиции е произлязло християнството. Константин никога не станал истински християнин и се съгласил да бъде покръстен чак на смъртния си удар, без съмнение като един вид за страховка. Той почитал както Исус, така и гръцкия бог Аполон и останал глава на езическата църква като понтифекс е Максимус. Но дална. Християнството същия статут като на другите религии и направил големи дарения за неговата. Кауза. Забележителното е, че позволил на църквата да приема завещания, което до тогава било забранено, и от този момент християнската църква започнала да трупа фантастично богатство, докато хората се опитвали да си купят място в рая. Усилията на Константин да увеличи църковните рангове довели до това, че бедните започнали да получават подкупи, за да станат християни, а на заможните езичници, които се покръствали, били предлагани хубави постове. Константин се загрижил, когато между различните християнски вярвания избухнали спорове. В Александрия един духовник на име Арии две оспорил идеята, че Исус било равносилно на Бог. Как можело един син да бъде равен на баща си, а и не е ли казал Яхова, че само той е Бог? Когато епископът на Александрия, подходящо наречен Александър, проповядвал за Светата Троица на Отец, Син и Свети Дух, Арии публично го поставил на съмнение. Вие може и да смятате, че за Великият гоблен на живота не е толкова важно дали Исус е бил само средство в ръцете на Бога, или Част от трима богове в един, но тогава това се превърнало във въпроса, който трябвало да бъде разрешен, страхувайки се за живота си. Арий напуснал Александрия и се отправил към Палестина, и на бял свят се появили две фракции. Нито една от двете не отстъпвала, а неверниците из цялата империя усмивали този конфликт, който без съмнение бил подхранван от. Едно, издаден през 313 г. с него християнството се признава за държавна религия. Б. П. 2. Основател на арианското учение, което признава у Христос само човешката същност и следователно го поставя подолу от Бога Отец. Б. Братството. Поне отчасти по политически причини Константин искал да превърне християнството в държавна религия, но не можел да направи това, докато споровете не бъдели. Разрешени. Той събрал епископите в Никея, сега изник в Турция, където имал дворец. На първата си среща през юни 325-318 епископи не могли да постигнат никакво споразумение по парливия въпрос на деня, дали Исус е част от Светата Троица от Отец, Син и Свети Дух, каквото и да означавало това. Константин пристигнал малко след като убил жена си и по големия си син. Той преместил заседанията в двореца си и проконтролирал всичко, което последвало. Заявил, че трябва да бъде намерено решение, защото само когато това стане, християнството би могло да бъде държавна църква. Очевидно той не бил много обезпокоен за това какво ще решат, а просто искал да вземат някакво решение. Между фракциите избухнал остър спор, при който били късани документи и били разменяни удари. Това е атмосферата, при която било взето официално решение за християнския символ на вярата. Константин се съгласил с предложението, което било. Прието от повечето, въпреки яростната съпротива на Ари и неговите поддръжници. То станало. Известно като никейския символ на вярата и гласяло следното. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Света Го и стана човек, и страда, и възкръсна в третия ден, и възлезе на небесата, и пак ще. Дойде да съди живи и мъртви, и в Духа Света Го. Има една поговорка, която гласи, Камилата е кон, измислен от комитет. Ако някога е имало пример за това, то той е горният. Струва ми се интересно, че този официален символ на християнската вяра говори за нас човеците и нашето спасение. Ами жените, едно, чак през 1545 католическата църква официално признава, че жените имат душа, и то с мнозинство само от три гласа. Сега еврейският философ, лечител и медиум на име Иешуа, бил официално провъзгласен за Бог Спасител, който, подобно на агнетата върху езическите жертвени алтари, умрял, за да могат да бъдат опростени греховете ни до тогава, докато вярваме в Него като наш Спасител. Заслужава си да се напомни, че решението за това кой е Исус е взело 300 години след Неговата смърт. То било взето от хора, които вярвали, че Земята е плоска, а Иерусалим е център на Вселената, това решение остава в основите на християнската църква до ден днешен. Преди приключването на Събора Никия Константин се съгласил с предложението Ари и неговите последователи. Официално да бъдат прокълнати или екзекутирани, хвърлени в затвора или осъдени на изгнание. С други декрети същата християнска справедливост се прилагала към всички онези, които четели писанията на тези, които сега станали известни като ариани. Арианският възглед все още се изказва между другото от унитаристите две. Хиляди ариани били убити, първите от приблизително 25 милиона жертви, които умрели в името на християнството, като тази цифра не включва онези, които загинали в религиозните войни, и приблизително 12 милиона, които били убити по време на завладяването на двете Америки от християните. Събрани от целия свят, броят на онези, които загинали заради християнската религия, несъмнено трябва да надвишава 100 милиона. Да бъдеш отлъчен от църквата било само по себе си почти смъртна присъда, защото не можеш да бъдеш виновен за убийство, ако си убил отлъчен от църквата. Ари обаче избегнал смъртта и продължил да излага. Своята кауза, а споровете относно троицата продължили. Някъде към 336 Константин дори. Наредил Ари да бъде отново прият в църквата, но преди да стане това, Ари умрял при мистериозни обстоятелства, а на следващата година починал и Константин. На смъртното си легло той бил кръстен от епископ, който не приемал светата троица. По това време той вече бил преместил столицата на империята от Рим в Византион, днешна Турция, и построил нов град, който нарекал Константинопол. Той се намирал на около 80 км от Никея. Тук той бил построил християнски църкви и посветил града на Дева Мария, а християнството щяло да стане държавна религия на Римската империя. На това романизирано християнство по-късно дали. Едно, в Библията под човеци се разбирали само мъжете. Б.П. Две, привърженик на унитарната система, на единовластието, който отрича троичността на Бога. Б. П. Името римски католицизъм, за да се разграничи от протестантската версия. Всъщност всичко, което станало, било, че предишният спасител на римската държава, Митра, бил преименуван на Исус Христос. Майката на Константин, Елена, била изпратена в Ярусалим, за да намери библейските места, и се твърди, че открила точните места, където се родил Исус, където бил разпънат, на гробницата му и дори къде се възнесъл на небето. Въз основа на нейното лично мнение, Константин построил през 326 базилика на мястото, където тя казала, че Исус е бил разпънат. Днес на това място се намира църквата на светия гроб и милиони християни пили крини са привлечени към мястото, където Исус обиснал на кръста. Или по-скоро, където Елена казала, че е станало. Очевидно тя е била голям детектив, защото по време на пътуването си. Твърдяла, че е намерила трите дървени кръста, участвали в разпъването, и то 300 години след предполагаемото им използване. През тези първи години на християнската църква заслужава да се наблегне на имената на трима души Августин 1, Иероним и Амбросии. Своето изследване за църквата Артерфайндлиги. Свързва с нацистите Хитлер, Геобълс и Химлер. С това трудно може да се спори, ако сравните техния происход и поведение, но преди да започнем да ги осъждаме като индивиди, трябва да се запитаме кой или какво ги е контролирало. Искам да наблегна, че в тази книга не осъждам никого. Аз разглеждам моделите на мислене и поведение, които са направлявали човешката история. Въвлечените индивиди са жертви на тези модели толкова, колкото и хората, които са пострадали от техните постъпки. Когато четете следващите няколко глави, е добре да помните израза простете им, те не знаят какво вършат. Августин наложил едно тиранично правило и използвал силата и страха, за да набъднат редиците на църквата. Той щял да цитира думите на Исус, за да оправдае действията си, насила ги вкарвайте вътре, за да се напълни дома ми и на онези мои врагове, над които не царувам, доведете поблизо и ги убийте пред мене. Тези думи били цитирани, за да извинят убийствата или принудителното покръстване на неверници. При все. Това тези цитати, наред с Немир дойдох да донеса, а меч, както и други били измислици. Те били вмъкнати в текстовете като оправдание на войната, убийството и безбройните други ужаси в името на принца на мира. Августин се опитвал да наложи едно световно вероучение като унищожавал опозицията. Религиозната грешка, казвал той, трябва да бъде третирана като предателство, престъпление срещу държавата и да бъде наказвана като такова. Той твърдял, че бебетата, които са умрели, преди да бъдат кръстени, ще бъдат осъдени на вечни мъки в Ада, подобно на всички непокръстени, и си служил със страх от смърта и страх от Ада, и вечните мъки след смърта, за да разпространява своето покварено и невежо вероучение, подобно на Яроним и Амвросий и в последствие щел да бъде обявен за светец. Яроним е роден през 341 г. и носи отговорността за сътворяването на текстовете за Първата свята – Библия. Освен това, той повел кампанията за преследване на медиумите и контакторите, които били в центъра на религиозната вяра от самото начало на човешкото съществуване. За кратко време дарбата да общуваш с други честоти се превърнала в смъртна присъда. Контактьорите били заменени от свещениците като посредници между Бога и човечеството. Контактьорите, които в миналото били мошеници, били се чинили съобщения за да накарат хората да правят онова, което искали, а сега свещениците щери да постъпват по същия начин, без да е нужно да представят мошеническо превеждане на информация от повисши нива на съзнание. Но, както винаги, имало много истински контактьори, които общували. С други нива и съществата, с които поддържали връзка, се противопоставяли на вярванията и поведението на църквата. Те трябвало да бъдат накарани да млъкнат и така и станало. Безчет били измъчвани и убивани като вещици. Свещениците дошли на власт. Както казал Йероним, ние им казваме, на контакторите, че не толкова отхвърляме пророчеството, предаването на информация от повисши нива на съзнание, колкото отказваме да приемаме пророци, медиуми, чието изявления не съответстват на библейските писания, стари и нови. С други думи, нямаме нищо против хората да превеждат информация от повисши нива на съзнание до толкова, доколкото превеждат в подкрепа на онова, което сме решили, че е истина. И тъй като църквата имала контрол над светите писания, тя можела да прави каквито си иска промени, за да поддържа своите възгледи. Философът Целзи писал за това през Третифа. Зарели. 1. Аврелий Августин Блажени, 354-430, виден представител на западноевропейската теологическа мисъл, философ мистик. Има голям принос за разширяване влиянието на католическата църква. Б. П. Геозната иерархия той казва. Вие изричате басни и дори не владеете изкуството да ги направите правдоподобни, вие сте променяли три, четири пъти, че и по-често, текстовете на собствените си Евангелия, за да отхвърлите възраженията, отправени към вас. През първите три века след живота на Исус съществували толкова много различни вярвания, че нямало две Евангелия или послания, писания, за които се твърдяло, че са дело на апостолите, които да си приличат. Добавили се къщета, зачерквали се и се променяли, за да паснат на вярванията на онези, които ги притежавали. Съвременните проучвания са показали, че текстовете на Марко били първите от написаните библейски евангелия, а другите просто са го копирали и са правили свои собствени допълнения. Подревните текстове, от които Марко и другите евангелисти са преписвали, са били загубени, но, както ще видим, дори и при това положение е имало други писания за Исус, които църквата е отхвърляла. Никой не знае кой е написал библейските текстове, кога и под напътствието на каква личност са се родили те. При все това, това е книгата, която е контролирала еволюцията на голяма част от света през почти 2000 Години. Потъпкването на истината и альтернативният начин на мислене от страна на Яроним било. Двойно. Той убеждавал папата да обяви предаването на информация от повисши нива на съзнание за престъпление и с един папски декрет уракулите и съдовете на Бога се превърнали в уракули и съдове на дявола, имена, които все още се използват от мнозина в църквата. Освен това той получил контрол над древните текстове и ги пригодил да съответстват на неговата представа за истина. Иероним станал секретар на папа Дамас през 382 г. и му било възложено да събере всичките текстове в една книга, която отразявала ортодоксалната, неговата, вяра. Точно по това време текстовете били пригодени да паснат на възгледа, че Иешуа, философа, бил ни повече, ни по-малко Исус Христос, който умрял, за да могат да бъдат упростени греховете ни. Пренаписването на древните текстове от Иероним и отхвърлянето на всичко, с което не бил съгласен, произведи формулировката, превърнала се в новия завет. Християните вярват, че това е словото на Исус и Бога. Не е. До голяма степен то е слово на Яроним. Допълненията и зачеркванията на Яроним и други създали една каша, изпълнена с противоречия. Библията, например, ни разказва, че генетичното родословие на Исус може да бъде проследено от баща му Йосиф до цар Давид. Но как е възможно това, ако Йосиф не е играл никаква роля в неговото зачеване? На практика и генетичното родословие, и идеята за раждането на Христос от Дева Мария са допълнения към текстовете, Иероним и Августин прегледали 13 Евангелия, 9 деяния и учения на апостолите, 31 послания и други писания и решили кои са ортодоксални и кои не. Изненада, изненада, те се споразумели, че онези, които Иероним бил подправил, били ортодоксални, а останалите трябвало да бъдат изоставени и съборът в Картаген решил, че точно те трябвало да бъдат приети от църквата. Някои от отхвърлените били много поблизо до истината, отколкото онези, които оформили новия завет. Папа Инокентий първи потвърдил решението от Картаген, а сто години по-късно папа Геласи Ай постановил, че само одобрените писания, наречени канонически, ще бъдат четени в църквите. Онези, които не се подчинявали, трябвало да бъдат измъчвани и убивани като еретици. Иероним си наумил и да пренапише текстовете, които оформяли Стария Завет, но дори неговата вяра в тях като Слово Божие била подложена на изпитание от противоречията, на които се натъкнал. Наложило му се да признае, че усилията му да ги проумее може ли да се приемат единствено за импровизация. През 16 век двата завета били събрани, Стария, който Яроним всъщност не разбирал, бил присъединен към новия, който Яроним бил редактирал, за да пасне на неговите вярвания. По такъв начин била създадена Светата Библия и Ехова, отмъстителният бог на евреите и много вероятно извънземен, се слял с Бога на Исус. Чудно ли е тогава, че се родила книга, пълна с толкова много учеби и противоречия? За щастие някои истини оцелели, особено някои от писмените и числови символи и кодове, които се съдържали в оригиналните текстове. Много от тях били запазени, защото фалшификаторите и редакторите. Като иероним не разбрали тяхното значение. За тях това били просто числа или буквални разкази. Но някои са кодове и символи, които чакат унези, които притежават разбирането, за да ги дешифрират. След смъртта на Константин настъпил период, през който езическите и ариански вярвания имали своите поддръжници сред римските императори. През периода на управление на император Констанции, който приел възгледа на арианите, вярващите в Светата Троица били преследвани. Който и да излизал на преден план, пак се повтаряла историята християни убиват християни в спор за Светата Троица или против нея. След това император Теодосий Велики дошъл. На власт през 379 г., а с него и ортодоксалното, на Яроним, християнство. Теодосий бил. Непоколебим поддръжник на никейския символ на вярата и заповядал да бъдат изклани 1500 мъже, жени и деца наведнъж заради убийството на един от неговите командири и няколко войника. Той издал закони, станали известни като Кодекса на Теодосии. В тях се нареждало престъпниците и еретиците, които не приемали никейския символ на вярата, да бъдат хвърляни в затвора, измъчвани, убивани или осъждани на изгнание. Освен това той назначил група от свещеници, наречени инквизитори на вярата, Амвросий, епископът на Милано, бил основателят на Светата Инквизиция, която щяла да превърне голяма част от света в човешка кланица. За налагането на християнската, ортодоксална, никейска, вяра се водели войни и десетки милиони били убити по най-ужасяващи начини в името на християнството. Организациите на братството се контролирали все повече и повече от негативни намерения. Те имали все по-голям контрол над събитията. Докато членската им маса и разклоненията им се увеличавали все по-бързо. Сега Луциферното, Съзнание не само контролирало църквата, то било църквата. Това щяло да и продължи до наши дни. Инквизицията сега се нарича Светата канцелария. Понататъчното ерозиране на истината продължило с император Юстиниан през 6 век. От своята щъпквартира в Константинопол той планирал да се махнат от Библията от пратките за поранно съществуване и прераждане. През 553 той свикал вторият синодарен събор в Константинопол, който, без присъствието или поддръжката на папата, решил, че ако някой поддържа измисленото предишно съществуване на душите и се подчинява на чудовищната доктрина, която проистича от това схващане, нека бъде отлъчен от църквата. Във всеки случай духовните истини, предавани чрез определени нива на братството, сега били унищожени на публичната арена. Великото творение на вековете, или да го наречем с модерното. Моим име новият световен ред, следвало своя ход в желанието си да откъсне човеците от познанието за това кои са те. С опадъка на Римската империя християнската църква заела мястото и кратко и папата станал равносилен на римския император. Достатъчен брой племена и народи, които заменили римската власт, били християнизирани, за да стане римокатолическата църква доминираща. Сега властта на църквата била тотална. Те вярвали, че тъй като в Стария Завет се казвало, че Адам предизвикал Божия гняв, като хапнал от дървото на познанието, стремежът към каквото и да е познание извън Библията е греховен. По същия начин жените се смятали за зло и безстойност, тъй като Ева го била изкушила да яде от дървото. Тези смайващи интерпретации и страхът от инквизицията задържали човешката еволюция в продължение на 2000 години. Днешната научна мисъл все още не е достигнала онова ниво на разбиране за живота и сътворението, каквото са имали Сократ, Платон и други в Древна Гърция. Християните унищожили всички съчинения на великите философи. Академията на Платон и Лицеят на Аристотел били затворени, а техните творби изгорени. Римската образователна система, вдъхновена от Квинтилиан, била разрушена, а огромната библиотека в Александрия била превърната в теологически колеж. Философите, учените и учителите били преследвани. Хипатия, една от забележителните жени на своето време, била разкъсана от християнската тълпа заради престъплението, че говорела красноречиво за наука, математика, астрономия и философия по начини, които противоречали на ортодоксалното християнство. Тя работила в библиотеката в Александрия и всички книги, които се съхранявали в нея, след това били унищожени. Всичко това било направено от името на Кирил, архиепископа на Александрия. По-късно той бил обявен за светец. Мога да ви препоръчам книга с заглавие «Викариите на църквата», която е летопис за католическите папи от един бивш римокатолически свещеник Петър Дароса. Това е прекрасно. Експозе за лицемерието и измамата, върху които било построено християнството. И запомнете, до. Реформацията и раждането на протестантската версия през 16 век католическата църква, контролирана от Рим, представлявала християнството. Във Ватикана имало цял отдел за производството на фалшиви исторически документи, чрез които се мамели крале, кралици и други да изпълняват тяхната воля. В повечето случаи волята на църквата, а и все повече тази на братството, била да води война срещу неверниците или да сложи ръка върху земята и парите, за да ги прибави към своето вече поразително по размери богатство. Постът на папата нямал нищо общо с духовността, а бил обект на търгуване и негативните общества на братството правили всичко възможно, за да са сигурни, че техен човек или някой, който лесно можел да се манипулира, ще ли да получат мястото. До ден днешен Ватикана е управлявана от братството. Ако може ли да контролират папата, те ще ли да имат почти? Неограничената възможност да предизвикват войни и да налагат волята си. Мнозина смятали папите за непогрешими, заговорител на Бога и каквото и да поискали, трябвало да им бъде дадено. В резултат папството привлякло към себе си най-неморалните личности по най-неморални причини. Един папа бил толкова откачил, че накарал да ексхумират от гроба тялото на предишния папа и да го занесат в стаята му. Той наредил изгнилите останки да бъдат поставени в стол, за да можел да му каже какво мисли за него. Както изглежда, някой от персонала на папата застанал зад мъртвия папа, за да отговаря от негово име като някакъв вентролог с марионетка. Мисълта, че такива заблудени хора са взимали решения, които са засягали живота на човечеството чак до наши дни, може да ни накара да отрезвеем. А дали винаги те са взимали на практика решенията? Вероятно не. И в двата случая разполагаме с римокатолическите свещеници, които трябва да. Остават безбрачни и да не се женят заради онова, което папите, или онези, които са ги. Контролирали са решили преди повече от хиляда години. Историята е следната. 325 г. Съборът в Нике решава, че на свещениците не е разрешено да се женят след тяхното. Ръкополагане. 385 г. Папа Сирици разпорежда, че мъжете, които са се оженили преди тяхното ръкополагане, след това не трябва да спят с жените си. 590-604 г. Папа Григорий Велики решава, че желанието за секс е греховно. Сексът е само за създаването на деца, 1074 г. Папа Григорий VII казва, че всички свещеници трябва да дадат обед за безбрачие. Изводите от римокатолическите мании относно секса трябвало да бъдат прехвърлени върху следващите поколения като мръсен, греховен възглед за сексуалната любов. Дори днес все още наблюдаваме неговите последици. Освен това сме свидетели и на много разкази, които осветляват римокатолическите свещеници и техните сексуални безчестия с деца, Ватикана се опитва да избегне отговорността за това, но в основата на такова едно поведение, наложено от папите диктатори между 16 и 17 век и поддържано от последвалите папи диктатори от тогава до сега, лежи насилственото потискане на естествените сексуални потици. Но те не могат да променят нещата, защото ако го направят, ще стане ясно, че папа Григорий VII е сгрешил, като се е разпоредил за такова нелепо правило. А тъй като папите се смятат за непогрешими, никой от тях не може да промени, поне публично, онова, което предишният папа е решил. Идеята за греховния секс била популяризирана от Августин. Той бил добре известен с своята любов към секса през младежките си години, но когато започнал да твърди, че се е отдал на въздържание, възприел едно схващане за секса, което прилича на начина, по който някои хора, спрели да пушат, се отнасят към онези, които продължават да пушат. Той бил обсебен от отрицанието, което проповядвал, и не позволявал на жена да влезе в дома му без придружител. Това се отнасяло и за сестра му, Властта му в църквата била толкова голяма, че възгледът му, че сексът и страста са греховни, се възприел и от останалите. Потискането на потока от творческа енергия, активирана от естествените сексуални дейности, намерило израз в отрицателни емоции и поведение, както и в здравословни проблеми, проистичащи от блокираната енергия. Използването на безопасния период за сексуални наслади, не водещи до забременяване, било осъдено като порочен грях от Августин. Никога не трябва да имате сексуална връзка, освен ако не възнамерявате да заченете дете, реширите, а и дори тогава, при никакви обстоятелства не трябва. Да се наслаждавате на секса. Тази глупост продължава да разбива живота на страшно много хора. Чак до наши дни. Винаги ми се е струвало смешно, че църквата казва, че Бог е създал физическото тяло, но ние трябва толкова да се срамуваме от това творение, че никога не трябва да позволяваме на другите да го виждат, и дори най-голямата крайност, самите ние да не го виждаме. Но възгледът на Августин за любовта, брака и секса е следван от църквата от тогава до днес. Както непрекъснато повтарял той. Мъже, обичайте жените си, но ги обичайте целмадрено. Дръжте на плътските деяния, но само в степента, необходима за създаването на потомство. Тъй като не можете да създадете деца по никакъв друг начин, пропуск на Бога, вероятно, вие трябва да се принизите против волята си, защото такова е наказанието на Адам. Горките стари Адам и Ева. Те си пътят за всичко, дори заради факта, че сме наказвани, като ни принуждават да правим секс. Августин свързал секса с първородния грях, идеята, че всички се раждаме грешни. Ако сме заченати чрез сексуален акт, ние по същина се раждаме с първороден грях, който се предполага, че води началото си от Адам и Ева. Исус е единственият, който е роден. Без първороден грях, защото неговото зачатие е било непорочно, което не включвало секс. Следите ли логиката? По-късно, за да се преодолее очевидното противоречие, че Исус е роден от майка, която е родена с първороден грях, започнало да се твърди, че тя също била зачената без секс. Но почакайте! В такъв случай Исус е роден без първороден грях от майка без първороден грях, но тя е родена от майка с първороден грях. Шок, ужас! Освен ако разбира се, бабата на Исус също не е била зачената без секс. В такъв случай. Не, не, мисля, че трябва да спрем до тук. Виждате ли колко объркано става, ако се опитате да прикриете следите си. Същото е, когато изричате лъжи. Трябва да продължавате да лъжете, за да прикриете предишни лъжи и се забърквате в ужасна каша. Католическата църква също за удобство пренебрегва факта, че онзи, когато смята за първия папа, ученика Петър, бил женен и не се бил обрекал на безбрачие. От тази обида към интелекта. Е произлязал един възглед за секса, физическото тяло, брака, развода и жените, който щял да доминира близо 2000 години. Потискането на жените било предавано на поколенията от основните религии. Християнската догма използвала историята за Адам и Ева от еврейския Стар Завет, за да оправдае това. Освен това те цитирали хора като света Павел. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си като на господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените да се покоряват на мъжете си във всичко. И на жена не позволявам да получава, нито да господарува над мъж, но заповядвам да бъде в. Безмълвие. През последните години на 20 век Библията все още се цитира като противопоставяне на жените свещеници. Когато през 1993 г. англиканската църква гласува в полза на допускането на жените сред духовенството, членовете на църквата напуснаха в знак на протест и се присъединиха към римокатолиците, някои от които жени. Доминирането на мъжете във всички области на живота е спомогнало за доминирането на мъжката енергия на женската, което пък е довело до днешното състояние на света. Това е послужило идеално на амбициите на Луцифер. Доминирането на мъжката енергия над женската е отрешаващо значение за неговите планове. Съзнанието е както мъжко, така и женско, и всички ние имаме животи като мъже и жени, за да се осигури баланс на преживяванията. Настоящата трансформация ще доведе до ребалансиране на мъжко-женските енергии по цялата планета и това ще се прояви в участието на жените в взимането на решения и в активирането на женските енергии, като грижовност и съчувствие, в телата на мъже. И мъжете, и жените са в състояние да дават израз на мъжка и женска енергия. Идеята фикс на християнството да унищожи езичеството, като в същото време го абсорбира, както и всички отрицателни енергии, породени от убийствата и хаоса, довели до по-нататъчно замърсяване на енергийната мрежа на Земята. Ранните църкви били построени върху езически свещени места. Някои секти били запознати с енергиите и искали да ги използват, а други смятали тези енергии и места за дяволски и искали да потиснат енергиите, дракона. Така, според мен, са възникнали легендите за света. Георги Измея, църквите по целия свят са построени върху акупунктурни точки и чакри. В хода на своята работа съм посетил много такива. Целият този. Страх, вина и страдания, изпитани на тези места, и съсредоточаването върху разпъването на кръста са генерирали огромни количества отрицателна енергия, която се е изляла в мрежата. Онези църкви, които са носили в себе си радостта, са произвели положителна енергия, но те са били много, много малко. Настъпили ужасни дни за доброволците и онези, които се опитвали да върнат на човешкия ум те се прераждали в други части на света и водели живот, отдаден на насочването на енергия към мрежата, опитвайки се да компенсират стореното от християнството и исляма, за който ще говорим понакратко. Родените в християнския свят водели елементарен живот, не надигали глава и насочвали енергията или правили каквото им било по силите, за да говорят открито, преди да се изправят пред неизбежната си и често страховита участ. Мнозина били насочвани към манастири, построени върху енергийни центрове, и законът ги предпазвал от всякакви намеси. Една духовна група, която бързо се разраснала във Франция и Северна Италия през 12 и 13 веки, която оспорила властта на Рим, били катарите или албигойците. Тя се основавала на схващането за прераждането и вечната природа на съзнанието. Те били вегетарианци и медиуми, които общували с други честоти. Техните възгледи получили такава поддръжка, че влиянието на християнската църква в Северна Франция около град Алби започнало да отслабва. Папа Инокентий II реагирал на това с един от най-ужасяващите примери за безчовечност, видени на тази планета. Последвал истински геноцид. Мъже, жени и деца били насичани или изгарени живи в името на Исус и Бога. Историята на катарите пази незабравими спомени за събитията в замъка Емосегур, но е имало и много други, славни, победи на християнските армии, които са били точно толкова отвратителни. Част от тактиката на Инокентий II, а по-късно и на папа Григорий IX, била да казва на своите кръстоносци, че каквото и да вършат, той ще им прости в името на Бога. Какъв ли шок трябва да са изживявали, след като са напуснали физическото тяло и са осъзнавали, че чрез кармата са отговорни за всичко, което са извършили? С течение на вековете Светата Инквизиция излязла от употреба. Сега за тази религиозна версия на узаконеното убийство отговарял Доминиканският орден. Папа Григорий IX заявил, задължение на всеки католик е да. Преследва еретиците. Присъдата не била предшествана от справедлив процес. Решението на Инквизиторите било окончателно. Това било идеален начин да се отървеш от хора, които не харесваш, особено ако си един от елита на братството и искаш да отстраниш онези, които са застанали на пътя ти. Казваш на инквизиторите, че враговете ти са неверници, стоиш и на страна и гледаш как ги изгарят. Следващият пасаж е от книга с напътствия от църквата към инквизиторите, човекът или признава и се обявява за виновен възоснова на собственото му признание, или не признава и пак е виновен възоснова на свидетелските показания. Ако човек признае всичко, в което е обвинен, той несъмнено е виновен за всичко, но ако признае само една част, той пак трябва да се третира като виновен за всичко, тъй като онова, което е признал, доказва, че може да е виновен и по другите точки от обвинението. Телесните мъчения са оставени в ръцете на съдята на инквизицията, който решава в зависимост от възрастта, пола и физиката на страната. Ако, независимо от всички приложени средства, нещастният. Клетник продължава да отрича вината си, на него трябва да се гледа като на жертвана дявола, и като такава не заслужава състрадание от слугите на Бога, нито милост и упрощение от светата майка църквата, той е достоен за проклятие. Нека умре наред с прокълнатите. Дори искрено вярващите били убивани от инквизиторите, по мотото на църквата било, че е по-добре да умрат сто невинни, отколкото един еретик да продължи да живее. Възможно ли е? Нацистите от 20 век да са превъплъщение на тези заблудени умове, които описвам, Паралелите в моделите на поведение и отношението се забелязват съвсем ясно, дори в отношението им към евреите. Мисля, че програмирането на колективния съзнателен разум от страна на църквата е било толкова мощно, че когато хората се прераждали по-късно, те пак се връщали към същите мисловни модели, които са били програмирани в тях при предишните им прераждания. Това се отнася за църквата, економиката и всички аспекти на живота ни и аз не се съмнявам, че същото се случва и днес. Въплъщение след въплъщение, хората се връщат към стари модели, които не могат или избират да не престъпват. Все едно игла, която неизменно следва установения път, макар че според мен някои от архитектите на църковните догми са били, както и нацистските лидери, превъплъщение на Луциферно съзнание. Не признавам термина РС. За мен това е абсолютно безочие, което навежда на мисълта, че определени вярвания не подлежат на съмнение и не трябва да се оспорват под маската на Ерес. Или богохулство. Но ако само за миг си послужите с дефиницията на църквата за ерес, злоупотребата и погрешната интерпретация на онзи, когато те наричат Исус, то най-голямата от всички ереси е самото християнство. Из цялата християнска територия била въведена полиция, следяща за начина на мислене, и не след дълго хвърлили своя мрак над двете Америки. Единствената заплаха за доминирането им над Божи гроб и отвъд била другата версия на религиозно индоктриниране, която отговаряла на името Ислям. Сблъсъците между двете породили нови конфликти, болки и страдания, точно каквото братството и неговият господар Луцифер искали да видят. 6. Арабските рицари През 570 година в арабската пустиня в Мека се родило дете. 40 години по-късно той имал ясновидско преживяване, което засегнало хода на историята чак до ден днешен. Името му било е Махомет или както е по-известен Мухамед. Отново се натъкваме на видение на медиум, съобщение от друга честота или извънземна холограма, погрешно взета за Бог или вестител на Бога, и това отново довело до ужасяващи последици. Емахомет казвал, че съществото, с което се свързва, му съобщило, че народът на Арабия трябва да се върне към простата вяра в Аллах, Бога на Аврам, Аллах равно Ела, а по-късно Яхува е за юдейте. Той също твърдял, че Бог го е избрал, за да предаде това послание, и онези, които го приемели, ще ли да бъдат спасени в деня на страшния съд, звучи ли ви познато? Всички тези очевидно противоположни религии водели началото си от един и същ нефизически физически манипулатор, Луцифер в неговите многобройни проявления. Емахомед просто бил още една жертва. Той записал получените съобщения в книга, наречена Коран, в смисъл на уроци, и от нея произлязла религията, която познаваме като ислям, което означава подчинение на Бога, а хората, нарекли мисулмани, човек, който се подчинява. Каузата на Емахомед била разпространявана чрез ужасно насилие. Той се променил от привидно мил и любящ човек в тиранин, докато неговите религиозни вярвания и силно отрицателна енергия взимали надмощие над характера му. А какво причинило тази внезапна промяна? Предполагам, че може би той просто е станал жаден за власт, а може да има и друго обяснение. Не го предлагам като някакъв факт, а просто като възможност. Емахомед казва, че получил видение близо до пещерата, където имал навик да ходи. Както? Изглежда, видението твърдяло, че е известният библейски архангел Гавраил, и по време на неочакваната среща Мухамед изгубил съзнание. И други пророци са споделяли за подобни преживявания. Когато се събудил, разказва той, посланието, което му било заповядано да предаде, било вписано в сърцето му. Може би би било по-правилно да се каже в ума му. За да преценим какво би могло да се е случило на Емахомет, Света Павел, Августин и безброй други, трябва мислено. Да разграничим етапа на еволюция, достигната от човечеството по онова време, и степента на познания и технологии, притежавани от извънземните. В съвременния свят високо усъвършенстваните техники за контрол на разума са добре известни на тайния елит на братството и на разузнавателните агенции, които работят по определен начин, пренебрегвайки демократичните правителства и критичното изследване. Но дори тези техники са примитивни в сравнение с онова, което извънземните могат да правят и поточно са можели да правят преди хиляди години и в продължение на целия период, обхванат от тази книга. Те може ли да превръщат определени хора в свръхроботи, контролирани почти изцяло чрез програмиране на ума? Днес строе е в състояние да отвлече някой, да имплантира микрочип в мозъка му и така да го хипнотизира, че в паметта му реалното преживяване да бъде заменено от различна версия на случилото се. Вгледайте се в разликата между това ниво на знания и етапа на разбиране, достигнат от хората през периодите, които разглеждаме, и ще видите колко лесно е било да се контролират множество събития. Не казвам, че това е ставало, не знам, но би било наивно да отхвърлим възможността в светлината на онова, което знаем за техниките за контролиране на ума днес. Не толкова извънземни, колкото хора биха могли да са въвлечени във въздействането върху ума на Емахомет. Чрез братството. За неговото преживявания, разбира се, има и други обяснения. Най-вероятното. Ето да е някакъв вид ясновидство или манипулация, или дори наркотици. Може би в действителност той е бил обект на усилията да се предаде духовното познание и егото му да е взело връх. Част от посланието, което записал, гласи, не си служете с насилие в религията, само за да бъде отстранено от текстовете на Корана, тъй като той вършил тъкмо обратното. Сред целия буклук в Корана може да се открие доста здрав разум. Ние не можем да кажем какво точно се е случило на Емахомед, но едно нещо е сигурно. Последвалото след преживяването му било. Всичко друго, освен духовно. Дори преди Емахомед град Мека се смятал за религиозен център и привличал хиляди пилигрими. Там имало малък храм, наречен Каба, Божий дом, а главият му камък бил метеорит. Мястото се смятало за свещено и в него се отдавала почит на Бога Аллах Тала, Алла, а изображения на Исус, Мария и други украсявали стените. Бедуините, които били собственици на храма, се радвали на доста доходоносен бизнес, тъй като хората плащали, за да отдават почит и да целуват свещения камък. Те много се разгневили от проповедите на Емахомет, защото се. Страхували, че ако идеите му станели популярни, търговията им щяла да секне. За техен ужас той събирал многобройни последователи и хората от град Медина го помолили да стане техен управител като пророк на Аллах. Като се има предвид какво станало в последствие, фактът, че именно евреите в Медина помогнали да се убедят хората, че той е това, което твърдял, кри известна ирония. Бедуините от Мека замислили да го убият, но той избягал с близкия си приятел Абу Бекр и се скрил в пещерата си, преди да се върне в безопасната Медина през 622 Медина се превежда като града на пророка. От своята база в Медина той и неговите последователи нападали и ограбвали керваните търговци по пътя им към Мека и в този пустинен регион се зародил конфликт. Нарастващата мощ и арогантност на Емахомед го накарали да обяви, че Бог му бил казал, че хората в Медина, които не приемали неговото послание, трябвало да бъдат убивани. Това бил преработен вариант на Християнството. Всички неверници трябвало да умрат. Емахомед заповядал безчет кланета, в крю. Вчително и убийството на 900 евреи, и накрая между Мека и Медина се сключил договор. Мека щела да признае Махомет като пророк на Бога, ако преместел центъра на вярата от Медина в Мека. По този начин храмът щел да загуби една вяра, но да спечели друга, и макар че тогава. Пилигримите ще да идват по други причини, те ще да продължат да идват и касите ще да продължат да се пълнят. Несъмнено, имайки предвид търговската изгода, бедуините също настоявали е Махомет да каже на хората да се обръщат с лице към Мека, а не към Ярусалим, когато се молят. Това щяло да засири желанието им да посетят мястото, към което се обръщали с лице по няколко пъти на ден. 1400 години по-късно мисулманите по целия свят все още се обръщат по посока на Мека, когато се молят. Емахомет повел война с всички общности от Арабия, които не приемали неговото управление и твърденията му, че е пророк на Бога. Това превърнало общностите, населяващи. Региона, в нация, твърдо решена да разпространи своето ново вероучение из целия свят с всички необходими средства. Налага ми се да се усмихвам, когато чувам мисюлманските религиозни лидери да говорят по радиото и всеки път да казват пророка Мохамед, последвано веднага от мир немо и да бъде благословен. Аз съм изцяло за мир и благослов за всеки, включително и за онези, които е и неговите последователи убили в името на Бога, и онези, които мисюлманските фанатици и днес държат в духовно и материално робство. В мисюлманския свят жените са страдали изключително много благодарение на вярванията на Емахомет, които са ги превърнали в затворнички в собствената им земя, защото Коранът се следвал буквално. Със смъртта на Емахомет на 62 годишна възраст, приятелят му Абу Бекр завзел властта като негов халиф, което означава наследник. Той бил безмилостен в стремежа си към световно доминиране на исляма и реки от кръв потекли из целия Среден изток. Всяка страна получавала. Един и също ултиматум – да признаят халифа за свой владетел и да приемат мюсюлманската вяра. Или да умрат под меча. Към 750 мюсюлманската власт се разпространила в огромни мащаби. Те контролирали Арабия, Египет, Северноафриканското крайбрежие, Армения, Сирия, Палестина, Персия, Месопотамия и Испания. Това им осигурявало контрол върху християнската Мека, Иерусалим и върху много други места, които християните вярвали, че са свещени. След време, Константинопол, първият християнски град, също паднал. Мюсюлманите възприели полумесеца за своя емблема. Първочално той бил проектиран от християните от Константинопол и чак след завземането на града започнал да се свързва с Исляма. Впоследствие, Мусулманската империя щяла да се простре до Индийския субконтинент, където дълбоката и непримирима омраза между мусулмани и индуси, породена по тази причина, все още продължава. Това е старата позната история. Имаме всичките отговори и ако не приемате това, сте мъртви. Човек може само да размишлява за психическата възраст, на която може да се мисли по подобен начин, или за силата на мисловния контрол, който някой или нещо упражнява върху тях. Когато някой ви каже, че притежава всички отговори, време е да побегнете към изхода. От историята на религиите ще видите, че някои ключови теми са общи за всички тях. Първо, някой предава информация от нефизическо същество за свръзка или среща обитателите на космически кораб и ги взима за някаква версия на Бог, приемлива за неговата система от вярвания. После с фанатично усърдие се. Опитва да наложи тези вярвания на всички останали изтечения на времето, след смъртта на първия подбудител, се разгарят връжди за власт, пари, положение и истината. Същото било с мюсюлманската вяра, през следващите векове започнали спорове кой трябва да бъде халиф. Веднъж е избрали мъж на име Отоман, но срещу този избор възнегодувал Али, съпругът на дъщерята на Емахомет, Фатима. Али вярвал, че той трябва да бъде халиф, защото бил член на семейството на пророка, а Отоман – не. Между двете фракции е избухнал страшен конфликт, който все още продължава в някои области. Шиитите, или ортодоксалните мюсюлмани, вярват, че произлизат от онези, които казали, че Али трябва да бъде халиф, докато другите, наречени сунити, признавали от оман. Бог да ни е на помощ. По едно време всеки, който твърдял, че произхожда от Емахомет, бил екзекутиран и аз съм сигурен, че отново негативните организации на братството са стимулирали разединението всеки път, когато са можели. Имало е и все още има обаче много хубави неща в мюсюлманското управление. Това е важен момент, на който искам силно да наблегна. Във всички тези книги като Библията и Корана сред. Отстрекателствата и оправданията за всяващото ужас поведение ще откриете и някои смислени и стойностни философии. Фанатиците, които с сила били установили значителен контрол, подбрали първите, за да направляват живота им, но други притежавали разум и приличие на духа, за да бъдат направлявани от последните. Не всеки вярващ в християнството бил варваринобиец, убиец, както и не всеки мусулманин. По целия свят днес има стотици милиони верни християни. Мюсулмани, които следват положителните послания в техните религиозни книги и отхвърлят насилието. В християнската църква работят някои прекрасни човешки същества и, както установих в Великобритания и по време на пътуванията си из Средния изток, няма да намерите полюбезни, любезни по щедри хора от умерените мислещи мюсюлмани. Ако те и умерените християни бяха на власт през вековете, то поне кръвопролитията щяха да се окажат излишни, макар че те пак. Щяха да си следват религиите, които според мен се основават на митове. В историята на мисулманската империя имало периоди, когато фанатиците не били на власт, и тези епохи са имали жизнено важен принос за човечеството, тъй като са запазили знанията на хора като Платон и Аристотел. При управлението на халифа Харун Александър Рашид в края на 8-ми, началото на 9-ти век столицата била преместена в Багдад. Неговата мисъл не била в плен на Корана и въпреки, че халифът все още изпращал своите армии да плячкосват съседните земи и да убиват населението им по ужасяващи начини, той също така откривал училища и школи, Учени, лекари и философи пътували до този център на интелектуална свобода. Багдад се превърнал в най-богатия град на света с много болници, повече от 600 лекари и 6000 студенти. Разрешено било да се изповядват свободно всички религии. Когато Александър Мамун поел властта от баща си, древногръцката, персийската и халдейската литература, която оцеляла от християнските. Свещеници, била преведена на арабски. Той открито поставял под съмнение ученията на Корана и насърчавал философията. През този период бил постигнат голям напредък в разбирането на науката и лечението, а за децата била създадена широко училищна система. Мюсюлманският свят бил на светлинни години пред християнството, където всички тези неща, включително лечението, били забранени под страх от смъртно наказание. Под управлението на мюсюлманите Южна Испания се превърнала във втори Багдад. Техният начин на мислене и живот представлявали един напълно различен свят в сравнение с нищетата и невежеството, преобладаващи в християнските страни. Има много неща, за които да благодарим на мюсюлманите, управлявани от тези полиберални владетели. Те запазили пламъка на познанието жив и той прокарал пътя за ренесанса в Европа. Славата на Багдад като родина на знанието и вътрешната свобода била потъпкана, когато през 11 век нахлури турците. Те били правоверни, фанатични мюсюлмани и нетърпимостта и невежеството се завърнали. Казвам правоверни, фанатични мюсюлмани, но разделението по... Нагласа всъщност трябва да бъде направено между фанатици и мислители. Мисюлманските, Фанатици имали същия менталитет като християнските фанатици и ако се били родили в земята на другите, ще ли да бъдат също толкова фанатични по отношение на другата религия? Говорим за мисюлмани и християни, но в реалността нещата стоят по друг начин. Става въпрос за фанатици и мислители. Религиите просто се използват като средство за фанатизъм. Ако те не съществуваха, щяха да се намерят други изразни средства за техния душевен и емоционален дисбаланс. По Същия начин, ако умерените мислещи хора нямаха религия, чрез която да дават израз на своята духовност, те щяха да намерят друго средство. Турците се заели със създаването на Османската империя, наименование, което дошло от Осман, един от техните владетели едно. Нейната експанзия в доскоро християнските земи била подпомогната от последните спорове за Светата Троица. Сега те падали върху латинската дума Ефайалайоукюи, която означава и от сина. Дали Светият Дух изхожда само от отца или от отца и от сина? Кой го е грижа? Имало кой, за съжаление, и когато е файла Йолкиуито било добавено към символ. Едно, Осман Ай завоевателя, ОК 1258-1324 или 1326 г. Турски султан, основател на династията на турските султани. Османската империя се оформила като такава през 15-16 век в резултат на османските завоевания в Азия, Европа и Африка. Б. Пр. Лана вярата от папата през 1054 г. То разцепило западната и източната църква едно тази източна църква днес е известна като гръцка или източно православна. Това определено е бил ход на братството, за да се разцепи християнската религия на враждуващи фракции. Докато християнският свят спорел по тези въпроси, мусулманските турци се възползвали и разширили своята империя, завземайки крепостите на християнството. Папата се опитал да внесе единство с определена цел, като предприел кръстоносен поход срещу мисюлманите, за да си върне контрола на църквата над Божи гроб от езичниците. Кръстоносните походи били общо 8 на брой и Иерусалим бил спечелен, а след това отново загубен. Настойчиво стада. Се спечели отново свещения град била подсилвана от вярата, че скоро ще настъпи часът на второто пришествие. На практика идеята за завръщането на Бога Спасител води началото си от времето, когато се е отдавала почет на Слънцето и е често срещана в много религии. Повечето от кръстоносните походи завършили катастрофално, а веднъж, в усилията си да завладее отново Иерусалим, църквата организирала армия, съставена от деца от Франция и Германия. Този детски кръстоносен поход бил предприят по време на папството на Инокенти и Малко от децата се завърнали. Повечето станали жертва на болести, злополуки, убийства и заробване. Кръстоносните походи носели отговорност за най-потресаващите жестокости, а рицарите не били нищо повече от машини за варварски убийства. Европейските крале и рицари били потиквани от църквата и от обществата на братството да убиват в името на Бога. Най-активните разклонения на братството по това време били рицарите тамплиери или рицарите от храма, две и рицарите хоспиталиери 3. От създаването си през едно 04-8 хоспиталиерите вероятно не били под контрола на братството. По онова време това бил благотворителен орден, но през 1118 г. се превъплътил в нов като ордена на рицарите хоспиталиери на света Йоан. Това станало след смяна на ръководството и мотивацията. Те се превърнали във военна организация, носеща името на Йоан, синът на царя на Кипър, който се сражавал в кръстоносните походи. Изглежда братството извършило преврат и орденът започнал да функционира с Велик Магистър и всички ритуали, тайни посвещавания, знаци и символи, възникнали още в древността. Рицарите тамплиери още от самото начало били разклонение на братството със свой Велик Магистър и обичайната тайнственост. Те се появили на бял свят една година след като хоспиталиерите се присъединили към братството и тамплиерите щери да имат огромна власт зад кулисите. Подобно на хоспиталиерите, те получили огромни суми от поддръжници на кръстоносните походи. Тамплиерите станали толкова богати, че създали финансови центрове в Париж и Лондон, като съхранявали богатствата си в храмовете си в тези градове. Тевтонските, немските, рицари 4 били друг благотворителен орден, който се превърнал във военен. Те имали велик магистър и съответните атрибути. Тези три разклонения на братството се мразели взаимно за голяма радост на онези, които ги контролирали без тяхното знание. Отново не казвам, че всички членове на тези групи съзнателно са работели срещу хората. Повечето са имали най-. Добри намерения. Братството не действа така. То се нуждае най-вече от собствени коне за да бъде най-ефективно. Братството е манипулация с усмивка на лице и се стреми към добър обществен имидж. За това са му нужни някои добри люде, които да са замесени в подолните нива. Благотворителните обединения и благотворителността изобщо често са фронтът, който то избира. Дори по време на пътешествията си до Божи гроб, християните кръстоносци измъчвали и убивали неверниците, които срещали по пътя си. Най-много пострадали евреите. Християните заклеймили цялата еврейска раса като убийците на Христос, и това служило като оправдание за. 1. католическата, вселенска църква поддържа, че Светия Дух произхожда не само от Белготец, но и от сина Хириокве, докато православната, източната църква твърди, че произхожда само от Белготец. 2. Членове на средновековен католически духовно-рицарски орден. Създаден в Ярусалим след първия кръстоносен поход, 1119 г., от френските лицари за защита на «светите места», на богомолците и на държавите на кръстоносците в Палестина и Сирия. Названието си получил по първоначалното седалище на основателите на ордена, близо до църквата, издигната според преданието на мястото на древен храм на Соломон в Ярусалим. С течение на времето се превърнали в крупни феодални владетели и банкери. Разпуснато кончателно през 1312 г. б. п. Три членове на военно-монашески католически орден, създаден в Палестина от кръстоносците в началото на 12 век с цел да се заздрави положението на владенията им. Наречени по името на болницата, света Йоан в Ярусалим, около която се групирали учредителите на ордена. През 1530 година се прехвърлили на Омалта и започнали да се наричат Малтийски орден. Б.П. 4. Немски католически духовно-рицарски, военно-феодален орден, основан около 1190 в Ярусалим. През 1226 г. изтласкан от хоспиталиерите и тамплиерите, орденът се установил в северо-источна Европа. Водил оживена международна търговия и играл важна роля в економическия живот. Б. П. Всевъзможните вървърщини срещу тях. Когато кръстоносците на господа отново завладели Иерусалим, едно от първите им деяния било да изгорят синагогата заедно с евреите, които били вътре, Улиците буквално били залети от кръвта на еврейските и мусулманските жертви. Силен контраст в сравнение с начина, по който мисулманските лидери се отнесли към християните, когато ислямът доминирал над града. Накрая кръстоносците не постигнали нищо, освен че изпратили преждевременно стотици хиляди в гроба и причинили ужасни болки и унищожение, точно каквото искало братството. Чак през нашия век християнският свят отново получил контрол над Божи гроб, когато Палестина станала част от Британската империя. В Европа евреите страдали по друга причина. Християнската религия през този период наложила строга възбрана върху лихварството, начисляването на лихви върху заеми. Цялата собственост на лихваря можела да бъде конфискувана, можел да бъде отлъчен от църквата и да му бъде отказано християнско. Погребение Смятало се, че е по-добре жената да напусне съпруга си лихвар и да проси храна, отколкото да приеме каквото и да било от него. Евреите не попадали под ударите на този християнски закон и начислявали лихви върху заемите. Това ги направило крайно непопулярни сред длъжниците. През 1290 16 000 евреи били депортирани от Англия заради това. В края на кръстоносните походи и победата на мюсюлманите рицарите на братството трябвало да бягат. Орденът на света Йоан се справил добре, тъй като се преместил, променяйки името си по своето ново местоположение на рицарите от Родос, или малтийските рицари. Те са оцелели до ден днешен като суверенен военен орден на Малта, който с помощта на папата преместил базата си в Рим и се превърнал в най-малката нация на света. Днес малтийските рицари имат огромно влияние в политиката и в тайните общества, Тамплиерите също оцелели, но в резултат на репресиите срещу тях за това, че са загубили кръстоносните походи, и заради обвиненията, че са заплювали кръста, и обвиненията в хомосексуалност, богатството и властта им. Били отнети. Във всеки случай за известно време. Причините за тази кампания срещу тях били алчността и опазването на контраизмамата, наречена християнство. Тамплиерите натрупали изумителни богатства, докато християните им предоставили своето имущество чрез завещания и дарения. Тамплиерите били най-богатата организация във всяка страна, в която съществували. Те се превърнали в банкери, без да начисляват лихви благодарение на възбраната на християнската църква върху лихварството. Когато през 1306 евреите били изгонени от Франция заради заниманията си с лихварство, френският крал Филип едно трябвало да им изплати дълговете си. Затова той фактически им предоставил целият държавен резерв от изсечени монети в замяна на цялата собственост, която оставили. Подобна била изделката, сключена между евреите и крал Уилям, Руфъс, когато те били прогонени от Англия за това, че начислявали лихви върху заеми. Крал Филип отчаяно се нуждаел от пари, за да посрещне своите чуждестранни задължения и решил да открадне златото на тамплиерите. Филип и неговият сънародник, папа Климент Ви, замислили план за постигането на тази цел. Срещу тамплиерите били изфабрикувани доказателства, че са еретици и Климент ги обвинил в Ферес парите им отишли при Филип, а земите им, в църквата. Великият магистър на тамплиерите, Жак Дюемоле, бил изгорен на клада. Но имало и друга причина, поради която църквата така ревностно се опитвала да унищожи тамплиерите и катарите. През 1891 година по време на реставрирането на селската църква в Рен Лошато в югозападна Франция, енорийският свещеник Беренже Селниер открил четири пергамента. Те били запечатани в дървени тръби, които били скрити в една кухина в колоната на алтара. Два от тях са държали родословните дървета на местните фамилии и датирали от 1244 и 1644 година Сеониер открил в текстовете и таен код и разказал на епископа на Каркасон за откритията си. Енорийският свещеник бил извикан в Париж, за да се срещне с църковната иерархия и да им покаже пергаментите. От този момент Сеониер се променил. Като свещеник той получавал много малък доход, но... През следващите години изхарчил милиони за картини, антики и редки порцеланови изделия. Освен това си построил огромна къща, в която никога не живял, и кула, която била толкова близо до склона на планината, че се издигала над нищото. Поведението му станало много странно във всяко едно отношение. Когато бил назначен нов епископ на Каркасон и подал жалба срещу антиките на Сеонияр, енорийският свещеник бил подкрепен от самия папа. Сеонияр умрял от удар през 1917 година на 65 годишна възраст. Но както изглежда ковчегът му е бил поръчан от неговия иконом 5 дни преди удара, когато той бил напълно здрав. Говори се, че свещеникът, дошъл да му даде последно причастие и да изслуша изповедта му, напуснал стаята Види му растър. Едно, Филип IV Хубави, 1268-1314 г. Френски крал от династията на Капетинигите. Водил експазнивна външна политика, облагал духовенството с големи налози и свикал първите генерални щати, за да си осигури. Подкрепата на феодалната аристокрация и градския патрицият. Б. П. Сен и никога повече не се усмихнал. И така, какво знаел Саониер? През 1969 г. Хенри Линкълн, британски сценарист, проявил интерес към историята и в Националната библиотека на Франция открил документи, заглавени Тайните папки. В един от тях се споменавало за таен орден с типичната структура на братството, наречен Приорът на Сион, който бил споменат и в пергаментите, открити от Саониер Френношато. В, в документите на Линкълн се казвало, че сред миналите велики магистри на този орден били Леонардо да Винчи, ученият Исак Ньютон, алхимикът Николас Фламел и композиторът Клод Дебюси. Интригата се заплитала, тъй като Сеониер се срещнал с Дебюси, когато бил извикан в Париж от църковната иерархия. Приоратът на Сион, продължавал документът, бил вътрешната иерархия на рицарите тамплиери, които се били посветили на връщането на меровингите на френския престол. Династията на меровингите води началото си от вивек, век, едно меровей станал крал на Франция през 448. Ви се смятало, че семейството имало кралска или свещена кръв. Тамплиерите имали крепоства, Безо, недалеч от Ренношето, а си спомняте, че пергаментите, открити от Сеониер, съдържали фамилни родословия. Ако проследите изложеното подолу, ще се убедите, че това се вързва идеално с поръншните ми заключения за историята на евреите. През 1972 година работата на Хенри Линкълн била проследена в три телевизионни документални филма и в резултат той получил писмо от Теглил се англикански свещеник. В писмото се казвало, че авторът знаел със сигурност, че намереното от Сеониер било неопровержимо доказателство, че Исус не е умрял на кръста. Свещеникът твърдял, че получил тази информация от един приятел, духовно лице от англиканската църква, който бил работил в Париж с Емили Хофет. Когато на Сеониер било заповядано да замине за Париж, една от интервюиралите го била Емили Хофет. Информаторът на Линкълн разказал, че пергаментите доказвали, че Исус бил жив най-малко до 45 гслхари и пребивавал във Франция. Както? Предположих по-рано, Исус пътувал до областта Реношато заедно с Мария Магдалена и техните деца след като се възстановил от разпъването на кръста. Той може да е починал там или вероятно животът му е приключил в Кашмир, както споменах по-рано. Вярвам, че римокатолическата църква знае, че Исус не е умрял на кръста и го е знаел от поне 1500 години. Те са прикривали тази информация, за да защитят собствената си власт. Изиграли са милиарди хора през вековете и продължават да го правят и днес. Доказателството за това е заключено в подземията на Ватикана и, както установил Сониер, те са готови да платят всякаква цена, за да продължат с тази колосална лъжа. Те са готови да предприемат и геноцид, за да запазят своята измама. Мотивът на крал Филип да унищожи рицарите тамплиери след провала на кръстоносните походи може и да са били парите, но папа Климент ви имал и други подбуди, за да се включи в това начинание. Тамплиерите знаели истината за Исус, точно както и катарите, които възникнали в същия район на Франция, включващ. Ирен ношато. Катарите също отричали, че Исус умрял на кръста, и били унищожени най-вече по тази причина. Смятам, че широко обсъжданото съкровище на катарите било доказателството, че Исус не е умрял на кръста. Тази история продължава до ден днешен, защото елитът на братството е все още твърдо решен да короняса, краля на света, чийто происход води началото си от родословната линия на Исус, нещо, което са наследили чрез тамплиерите, които вярвали, че меровингите произлизат от рода на цар Давид през Исус и неговите деца. Затова те толкова ревностно се опитвали да върнат меровингите на френския трон, а това било друг стимул за крал Филип да се отърве от тях. Смятало се, че родословието на меровингите е прекъснато след като те загубили трона на Франкската империя през 8 век, но катарите и тамплиерите имали друга информация. Днес, някъде по света, братството или някои негови членове вероятно подготвят някой човек, за когото твърдят, че произхожда от рода на Давид, Исус, меровингите, да стане крал на света. Всичко и всеки е заменим за онези, които контролират братството, след като вече са. Послужили на целите им. Няма по-добър пример за това от начина, по който братството манипулирало своите християнски разклонения да се сражават с мюсюлманите, като в същото време постъпвало по същия начин с мюсюлманските си разклонения, които били манипулирани да се сражават с християните. Едно, първата кралска династия във франкската държава. Получила името си от Меровей, който около средата на Вивек обединил група франкски племена. Прекратена през 1751 година, когато бил свален последният владетел, свързан с Меровингите, и била основана династията на Каролингите. Последните представители на династията били наричани ленилите крале, защото загубили всяка реална власт, като запазили само кралската си титла. Б. Сред тези мисюлмански групи на братството били карматитите, друзите, братството на девете и асасините. В основата на тайните общества от мисюлманския свят стояла великата ложа на Кайро, от която са произлезли много групи на братството в Европа. Както е при всички религии, първоначалната структура се разпада на фракции, подобно на шиитите. От чиитите възникнала друга фракция, наречена секта на Исмейлите, клон на братството Сегахан като нейн духовен лидер днес, а от нея произлязла още една войска на братството Асасините с велик магистър и тайни посвещения. Знаете резултата. Думата Асасин едно означава човек, употребяващ. Хашиш, защото те използвали наркотика, за да стимулират своите мистични преживявания и по други по-злокобни причини. Сега Асасин означава нещо много различно самотен убиец. Това се дължи на факта, че асасините използвали този метод много ефективно, за да разширят властта си от базата си в Иран. Те не били придирчиви. Убивали както мюсюлмани, така и християни. Асасините станали модел за днешните политически и економически убийци. Те самите нямало да извършат убийството, а ще ли да обработят някой млад човек и да го накарат да го извърши. Предпочитаният от тях метод бил да го представят на великия магистър. После му давали хашиш и той го бел съзнание. Когато се събудел, се озовавал в прекрасна градина, където му огаждали и го карали да повярва, че е на небето, в рая. Давали му още наркотици, той пак губел съзнание и когато се събудел, отново се оказвал при великия магистър. На бъдещия убиец се. Казвало, че никога не е напускал великия магистър и че е вкусил от вечния рай, който го. Очаквал, ако направил онова, което му заповядали асасините и ако убивал в името на Бога. И те винаги го правили. Би ли могло нещо подобно да се е случило с Емахомед векове по-рано? Същата тази основна техника, но далеч по-усъвършенствана, се използва и днес, за да се убиват онези, които застават на пътя на братството, планирало световно доминиране. Този метод за обработка на аутсайдери, които да ти свършат мръсната работа, прави почти невъзможно посочването на истинските убийци, особено когато лицата, разследващи престъплението, също са членове на братството, както доста често се случва. Мюсюлманските тайни общества индоктринирали и изигравали своите посветени по начини, които са огледало на ставащото в другите клонове на братството, като масоните. По степени на посвещение били доста преми и изглежда са подкрепили статуквото, Миселманската религия в техния случай. Но после, на определено ниво, когато посветеният вече бил здраво загнезден в обществото, цялата история внезапно сменяла посоката си и им било казвано да забравят всичко, което са чули до този момент. Новата версия на истината, която щяла да претърпи други изменения на повишите нива на посвещаване, щяла да разкрие на кого или на какво наистина служи обществото. Вие бихте получили това познание, само ако се вярва извън всякакво съмнение, че може да ви се има доверие, че ще подкрепите великото дело. Ето как малцината могат да използват голямата част от членската маса като параван от благоприличие, прикриващ техните тайни действия срещу. Свободата Ако сте масон или член на което и да е тайно общество, вие почти сигурно сте били, Изиграни и е време да го осъзнаете. Измъкнете се, докато можете. Между другото, асасините били прегазени от нахлурите монголи под водачеството на Еманджухан през 1250 г., но отношението им към живота продължава в голяма степен да живее. Докато Ислямът разширявал своето влияние с огромна скорост, той се присъединил към войството от религии, съперничещи си за власт и признание в Средния и Близкия изток, християнство, ислям, будизъм, зороастризъм, манихейство, индуизъм, ако сте чувствали необходимост да предадете разума си във властта на някой изъм, вие сте търсили повод за избор, макар че в повечето случаи избор едва ли е точната дума. През повечето време сте били онова, което ви е било казано, че сте. След падането на римляните в Европа настанали хаос и бъркотия, но с течение на вековете определени племена получили надмощие и започнали да се появяват държави. Франките завладели. Земите, които сега наричаме Франция, а едно разклонение на това племе се заселило там, където. Възникнала Германия. В Британия те били управлявани от поредица от нашественици, сред които викингите, саксоните и норманите. В тяхната история също присъствали измамата, инвазията, политическият и религиозен конфликт и постоянната дейност на братството. Никога не е имало по подходящо название от определението «тъмните векове». То побира цялата мотивация и опитност на епохата, но бавно властта на католическата църква щяла да бъде разгромена и Британия щяла да бъде в центъра на това много важно събитие. То обаче не било точно удар в подкрепа на свободата, както може би е изглеждало първоначално. Едно, от араб Александър Хашишашин и преминало в някои европейски езици като нарицателно за убийци. Б. П.